Добро утро! Деня започва точно в 6. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Румен Йовчев, Владимир Ковачев и Иво Бързаков ще сме ваша телевизионна компания до 9. Кой с каква ваксина ще се ваксинира, ако иска? Предстои ни разговор по темата. Акцентът ще е така наречената масова имунизация, организацията около нея. На нашата фейсбук страница днес ви питаме дали се записахте вече за ваксиниране при личния лекар. Какво още сме ви приготвили с редактора Маргарита Иванова? Ще ви кажем след малко. Сега Румен ще ни каже акцентите в новините днес. Добро утро. Добро утро, Хриси. Добро утро и на нашите зрители. Темата COVID ще присъства и при нас в новините. По традиция няма как да пропусна броя на заразените, които днес, за съжаление, не са като вчера. Над 1000 са при направени над 11 000 теста, което прави около 10%. Знаеш, че в Бургас днес ще заседава щаба, областния щаб. Там се очаква да се вземат по-строги мерки, тъй като броят на заразените с COVID-19 нараства. И от света темата Навални ще бъде водеща и днес в Русия. Това са само част от акцентите. Подробностите след малко. Малко по-късно с Давид Сукнаров ще разговаряме по темата Бургас, защото не стига, че там вече отново са в червената зона, но има и населени места, които изобщо нямат и лечебни заведения. Да не говорим къде могат да се тестват или къде не, но тази тема малко по-късно в предаването. Иво, какво се случва с ЦСКА? И ти си в червената зона. Да, аз подкрепям армейската общност. Виждам, че и Румен също. А, не. В този сериал. Аз другата червена зона имах предвид, но няма проблем. Ами, какво се случва в ЦСКА? Гриша Ганчев обяви, че няма да продължи да издържа червения клуб. Дали ще преосмисли това решение, ще разберем в близките дни. Може би няма да стане и днес. Може да е взето на емоционална основа от негова страна след една декларация на една от фенските фракции на ЦСКА. Ще видим как ще се развият нещата с ЦСКА и дали Гриша Ганчев ще продължи да издържа червения клуб. Да, малко по-късно ще коментираме това как един възможен трансфер отново взриви настроенията на армията. Какво ще бъде времето днес, Влади? Студено, както и през изминалите дни, за пореден ден отрицателни температури тази сутрин. В 19 области от страната е обявено предупреждение от първа степен. Там и дневните ще останат отрицателни, но когато там така ще разберем след малко. Само при Владима няма червен код. Все още. И дано да няма. За зимата червен код би било доста страшно. И без това да бъде студено. Да. Трябва да штрек, въпреки това. Да, абсолютно се присъединявам към това. Уважаем зрители, ако ви се налага да пътувате рано сутринта, както ви каза Влади, минусови температури и днес продължава да е много студено, така че бъдете внимателни, има заледени участъци. Така започва деня днес. Вижте сега новините, а след това и сюжетите от страната. Как се стигна до фаталния инцидент с загиналото от токов удар момче в София и кой ще понесе отговорността? Отговорите търсим с енергийния експерт Еленко Бошков и адвокат Димитър Марковски. Пациенти масово сигнализират за проблеми с заявката на ваксини при личните си лекари. Ясен ли е регламентът и кога ще започне масовата вакцинация? В студиото Станимир Хасарджиев и доктор Николай Брънзалов. Защо жителите на Ахтопол останаха без медицинско обслужване и кой ще ги вакцинира? Наживо от морския град. Кога ще започне изграждането на електрическата железница във Варна и какви проблеми се очаква да разреши проектът? Кои ентусиасти ще опитат да се спуснат на 30 вертикални километра за един ден с ски и сноуборд? Наживо от Банско. Сега продължаваме с Христина Христова. Благодаря ти, Влади. Продължаваме с обзора на темите по света и у нас и с инцидента, който предизвика наистина голям шок в обществото. Инцидента, при който 16-годишно момче загина от токов удар на улицата. Все още не е установено кой носи отговорност за трагедията. Малко по-късно ще имаме пряко включване по темата с още въпроси. Надяваме се отговори. 16-годишното момче издъхва в ръцете на баща си. Аз го обърнах и ме фана, толкова аз не мога. Искам да го издърпам, да си спасявам детето като всеки един баща. Обаче нямам такъв възможност, защото и мене ме фаща, толкова аз усещам някаква вълна, но не признавам нищо, искам да го измъкна, не може. Двамата излезли да чистят сняг, за да изкарат пари. Докато чакали на светофара, момчето стъпило върху стърчащ от шахтата кабел, който бил затрупан. Ток ударил всички, които опитали да помогнат. Сред тях служители на чистотата и полицаи от 4-то районно. Вчера ни сме яли, ни сме пили. Малките му братя търсят него от мене, защото те никога не са се разделили от как живеем с тази жена 18 години. Искам справедливост, да гледат каква държава живеем. Ако не беше, той можеше да е някоя майка с дете.
За трагичния инцидент напомняха днес оставените цветя и предупредителната лента, поставена от общината. Всички павилиони в близост до шахтата бяха затворени. Това просто е недопустимо. Да не можеш дори да ходиш по улица спокойно. Непростимо. Друго изречение не мога да ви кажа. Има някакъв оголен кабел, който някой е пипал вътре в шахтата на електроразпределителното дружество. Кабела води до обект, който се намира на територията на болницата. По-късно проверка на район Триадица установи, че са изведени подземно два електропреносни кабела. Кабелите са прокарани по ограждение и уличен стълб до два частни обекта. Единият не функционира. Другият обаче е свързан с оголения кабел, който най-вероятно е причинил токовия удар и се намира в двора на болница Свети Иван Рилски. Този обект се стопанисва от търговско дружество Деня 2016. След разпоредена проверка от здравния министър от болница Свети Иван Рилски заявиха, че не разполагат с каквато и да е конкретна информация и че електрозахранването се извършва от два трафопоста във вътрешния двор. От прокуратурата установяват на мястото на инцидента открит усукан проводник, представляващ източник на повишена опасност. Тези шахти, тази, която виждате и другата, са отварани преди 3 дни. Това са го казали и някои хора от болница. Проверката на район Триадица показва още, че 4 от 5 търговски обекта в района на инцидента са били захранени с кабел, прокаран под булевард Иван Гешов и след булеварда по светофарен стълб, който днес не е наличен. Проверката показва, че при премахването на този стълб през 2018 е била извършена и манипулация на кабелите към търговските обекти, прокарани по настоящото трасе. Пешеходната пътека, както е този господин, си минаваше ето от тук, където сложиха тия двете. Беше направо, тя напълно ненормално е сложена на криво. Този стълб, това е от година две този стълб. Беше точно до шахтата. Кабелите излизаха от шахтата, отгоре си отиваха нормално, без да има, нямаше никога да има проблем. Проверка направиха и от ЧЕС. Оттам заявиха, че нямат свои кабели във въпросната шахта. Мрежата ниско напрежение на компанията преминава от другата страна на булеварда. В дружеството през 2011 е постъпило искане за присъединяване на павилион. Точката на присъединяване е най-близкото възможно място от мрежата на дружеството, където се монтира и електромерът. Съоръженията след електромера се изграждат от клиента и са негова собственост и ангажимент. Собственикът е декларирал, че инсталацията отговаря на изискванията за безопасност. Много хора считат, че нещастие е. В никакъв случай тези неща не трябва да се гледат като нещастие. Техническата подготовка на кадрите, за съжаление, в последните години върви надолу. Все по-малко стават технически грамотните хора в България. Професор Иван Миленов, който освен преподавател е и вещо лице в съда, има още подобни случаи, които обаче не са обществено достояние. Правилата изискват всяка година да се правят изпитания на изолацията на кабелите под земята и всяко захранване би трябвало да има защити. Европейските стандарти са въведени у нас още през 2004. По думите ви обаче разбирам, че тук или няма такава защита, или тя не работи. Точно така. Значи тук тези неща трябва да задействат. Защитите са бързи, много съвременни защити са и явно, че нещо не е направено както трябва. Какво точно се е случило, трябва да покажат назначените от прокуратурата съдебно-медицинска и техническа експертизи. Престъпление без наказание. Преди 8 години токов удар уби 11-годишния ангел от Гоцеделчовското село Копривлен. Делата продължават, осъдени няма. Безвиновни осъдени остана и инцидентът с фонтана на столичния площад Славейков през 2005 година. Тогава отново необезопасен ток уби млад мъж. На 19 май 2013 година няколко деца играят на спортната площадка в училището в село Копривлен, когато топката пада извън оградата. 11-годишният ангел отива да я вземе, допира се до мрежата и го удря ток. Причината – оголена електрическа жица, която е паднала върху металната ограда. Момчето умира на място. Искаме справедливост. Това е за детето. Няма да се откажем, но държава лесно не са такова, не са оборва. Те са държава, си е държава. Всички са вързани на едно място там. 2 години след смъртта на детето са повдигнати обвинения на двама служители на електроразпределителното дружество. Те са обвинени в немарливо изпълнение на служебните си задължения. В края на 2019 година обаче двамата са оправдани. След като роднините обжалват, делото е върнато за ново разглеждане в Софийския апелативен съд.
Преди 15 години в една топла майска вечер 34-годишният фотограф Веселин Маринов и приятелката му се разхождат по площад Славейков и решават да седнат на фонтана. Потапят краката си, за да се разхладят. В този момент жената изпищява, има ток и успява да излезе от фонтана. Но Веселин остава във водата и умира на място. Разследването показа, че при проектирането на фонтана са допуснати сериозни нарушения и във водата е имало напрежение от 220 волта, защото изолацията на проводниците е изгнила. Единственият наказан по случая е директорът на пазарите Менуга Васил Каменов. Разминава се с административна глоба от 1000 лева. Съдът оправдава другите двама обвиняеми, бившият управител на общински пазари Георги Зенгинов и директорът на крам комплекс Симеон Кралев. Майката на загиналия получава обезщетение, но намира присъдата за крайно несправедлива. Решава да заведе ново дело срещу виновните. Майката беше много така измъчена от това нещо, че не може да намери справедливост от правосъдието. И затова ме ангажираното делото беше приключило. И след като беше осъдено, делото се е връщало многократно и изтече срока. И те присъдиха едно минимално обезщетение, така че жената приключи тази мъчителна съдебна процедура за нея, така обидена, засегната, без да види справедливост. Фонтанът беше запечатан и не работеше до пролета на 2019 година. Тогава, заедно с ремонта на площад Славейков, 14 години след трагичния инцидент, в него отново потече вода. И другите теми. Масов бой на незаконно парти в хотел в Пампорово. Веселбата е продължила след 22 часа. На място обаче от полицията намерили само един мъж с счупен крак. Издирват се другите участници. Инцидентът е станал след полунощ, когато заведението би трябвало да е затворено. На телефон 112 в нощта срещу събота е подаден сигнал за пострадал човек. Освен спешна помощ, на мястото отишла и полицията. Там бил само 27-годишен мъж от Сопот, чийто крак бил счупен при сбиването, съобщиха от полицията. Заведението, където се е състоял среднощният бой, се намира в центъра на курортния комплекс. Не ни допуснаха да снимаме вътре. Управителката отказа да застане пред камерата. Каза, че такова нещо не се е случвало, нито пък е имало хора след 22 часа. Разпитаните до момента участници в сбиването също отричат. Част от тях още се издирват. За възникнало сбиване е било образувано досъдебно производство, но към момента се установяват все още самоличността на участниците в сбиването. Пострадалият не е настанен в болница. Полицията издирва и другите участници в сбиването. В 12 области вече е засечен британския вариант на вируса у нас. Последните изследвания на Центъра по заразни и паразитни болести показват, че той се среща вече и в Враца, Ямбол, Добрич, Кюстендил и Велико Търново. Обработката на пробите от Кюстендил е доказала, че по-заразната британска мутация е у нас поне от края на миналата година. От другата седмица в центъра се очаква да заработи нов апарат, който ще позволи да се изследват повече проби. Ако до миналата седмица заразени с новия британски вариант бяха установени основно в Западна България, това вече се промени. Случаи има и в централната и в източната част на страната. Най-много заразени с него има в столицата, но именно столичните лаборатории изпращат и най-много проби за секвениране. Има единични проби и от няколко други области. Няколко положителни проби от Пловдив, от Кюстендил и вече по една проба от Добрич, от Ямбол, да кажем от Самоков, от Софийска област, няколко населени места също така. 101 са общо потвърдените за британската мутация проби до този момент. Заради твърде малкия брой изследвани, под 200, на този етап не могат да се правят валидни изводи за мащаба на разпространение на варианта на вируса. Освен това се изследват съмнителни за варианта проби, а не случайен процент от положителните за вируса. Трябва да имаме предвид, че това са насочени изследвания. Насочено сме търсили тези мутанти. Трябва много повече изследвания, ако може 5 до 10% от положителните проби, каквото е изискването на Европейския център за контрол на болестите, да бъде секвенирано. Към този момент това е технически невъзможно. Максималният капацитет на центъра е 96 проби седмично. Другата седмица обаче това ще се промени. Въвеждаме нова методика, нов апарат, с който по
поне 200 проби на седмица можем да направим и повече дори. Изследваните до този момент проби не показват разпространение на някоя от другите значими мутации на вируса. Бургас започна разкриването на пунктове за безплатно изследване с антигенни тестове. Мярката идва след като градът отново попадна в червената зона на разпространението на COVID-19. От днес в Медицински център 2 в Бургас е обособено специално помещение, където да се извършват безплатните антигенни тестове. Румяна Митева е сред първите днес, които бяха проверени за вируса. Не е притеснена заради нарастването на случаите. Не бих казала, че притеснително. Здравната система, когато е на ниво, мисля, че няма проблем. Днес само 11 души са дошли да се тестват. Няма наплив, хората те първо научават. Това са бързи антигенни тестове на място ги правят, които се проявяват за 10-15 минути. В общо 5 медицински центъра и поликлиники в Бургас хората могат да се тестват безплатно. През последните дни се е увеличила и работата в триажният COVID-център на Бургаската болница. В момента с COVID водя пациент, който е с доказана и пневмония за хоспитализация. Заради нарастването на новите случаи се завишава и контролът за спазването на противоепидемичните мерки. Разкриват се и допълнителни легла в COVID-отделенията. Утре ще заседава областният щаб, който да реши дали трябва да се предприемат и по-радикални мерки, като затваряне на молове, търговски обекти и задължително носене на маски на открито. Именно с новини от щаба, в пряко включване малко по-късно, Давид Сокнаров ще ни каже още за ситуацията в Бургаско. В цялата страна общо 42 000 ученици от вчера отново са на училище, съобщи министъра на образованието Красимир Вълчев на работно съвещание при премиера Бойко Борисов. Ето още за мерките в образованието, здравеопазването и социалната сфера. Учениците от 2900 паралелки от днес отново са в класните стаи. Това са близо 42 000 ученици в прогимназиален и гимназиален етап. Така, учениците, които се обучават присъствено, стават 460 000, а тези в електронна среда – 260 000. Отделно, още 240 000 деца в предучилищна възраст посещават детски градини. Колкото може повече деца да си се върнат в красните стаи, живота да продължи нормално. Аз мисля, че умората и претоварването на психиката е огромно. Ваксинацията върви с нормални темпове, заделени са необходимите количества за изборната администрация, увери здравният министър. За последните 4 дни сме получили 60 000 дози, до края на февруари се очакват още 240 000. Всичко това ни дава увереност, че мерките, които към момента и разхлабването, което правим на мерките, не води до голяма заболяемост. Но председателят на оперативния щаб отчете, че за седмица постъпилите в болница са се увеличили с 12%. Дълго време се задържаше по-ниско ниво в интензивните клиники, но сега има ръст с 9,8%. От 274 сега са 301. Министър Деница Сачева посочи, че по мерките за запазване и създаване на заетост са разплатени над 1 милиард лева на бизнеса. По мярката 60 на 40 са платени 831 милиона лева. По мярката за затворени бизнеси 75 на 0 – 20 милиона и 200 хиляди лева. Сачева напомни, че с приятите законови промени вече 90 работни дни неплатен отпуск ще се считат за осигурителен стаж. Беше прието и текста тези пари, които изплащаме на хората, да не са секвестируеми, т.е. да не им ги взимат частните съдебни изпълнители, а да могат тези пари да не покриват техни стари дългове, да си останат при тях. По мярката заетост за теб са платени 10 милиона и 300 хиляди лева. Освен това, за последния месец до бизнеса са достигнали още 120 милиона лева. Всичко това искам да се изпише и да се сложи на сайта и го обяснявайте, за да може и в президентството също да го прочитат, защото явно не ги четат тези неща и трябва да ги знаят. А иначе ваксината си е нашето оръжие, затова повтарям, много е важно и трябва скоро да се връщаме към нормалния живот. Това го очакват хората от нас. Премиерът обобщи, че целта в тази сложна ситуация е да се намери необходимият баланс. Жертви на бандата за проси, осъдена в Тулуза, проговориха пред по света и у нас. Според разказите им, организаторите са прибирали всичките им пари на просещите. Роднините на осъдените пък твърдят, че всичко е измислица, а съдебният процес във Франция е нагласен. Кало, се паранкало. Оставам си чашата.
и съм бил по таверни. Така започва разказа на Ярзо от плевенското село Петърница. Изненадва с откровенността си. Оказва се, че е просил не само във Франция, но и в Германия и Гърция. Навсякъде е работил за един от осъдените в Тулуза. Еми ви сега Янко от Бъркач. Той човек дойде тука, предложи ми, даде ми пари. Нали, ама не в количество. Така. Даде ми някакви пари да му прекарам. Да. Аз ги оставих на моята, там български пари не борят, нали знаеш, добре. А. И към стотина, 120 реални. Да. И Ярзо тръгнал с Янко. Просил и свирил скавала си. Винаги на оживени места в центъра на града, там където минавали заможните туристи. Супер! Да. Нали? Седаш там, никойто не закача, минават народ. И хората пускали монети и банкноти в чашката пред него. От сутрин до вечер му се полагала една бутилка вода, два круасана и една вафла. Янко го прибирал вечер да спи. Колата. Дъж, вали, вали, бе, ти си бусам. Да, така се наредиме по двама, трима. Вътре колата. Той са жена си отпреди. В съседното село Бъркач намираме брата на двама от осъдените в Тулуза. Оказва се, че петте фамилии, които според френския съд са контролирали просията във Франция, са от един голям род. Всичките ми са роднина. Всичките, които са в затвора. Не знам да има трафик за хора. Аз не гледам тук да има просици, да има някой да е изнудил зорлен да иде да проси и такива. Това просто не знам откъде идва и какъв е този голям шум. В село Градина живее Красимир. В задния двор на къщата му е една от караваните, за която местните твърдят, че била част от импровизирания лагер в Тулуза, където живеели просещите. Красимир признава, че е бил много пъти във Франция, но отрича да има общо с осъдените в Тулуза. Във Франция аз имах приятели с ученици, които съм ходил съм при тях, нали, живял съм, видял съм майпала такова, обаче никога не съм просил. Аз съм с образование човек. Завършил съм счетоводство. Това е под нивото му. Това е съпругата ми. Завършила е банково дело. Задържаните за аферата с трафика на просеци първоначално били 18. Братът на осъдения Тихомир твърди, че братовчет им Борис не дочакал делото. Починал в затвора в Тулуза преди малко повече от година. Беше му чупеното ребро на момчето, беше абсолютно се целият починен. Е бил момчето, но тогава не е мал абсолютно никой. Ярзо пък признава, че се прибрал в България няколко месеца преди арестите. Ама изкарали някакви пари? Ми би сега, аз за пари не съм изкарал. Аз и да съм изкарал пари, той ги взима той, бе, брат. На мен не ми дава. Твърди още, че докато просил, заделял по някое друго евро и крил парите си под един мост. Янко обаче разбрал и с бой принудил Ярзо да признае къде са парите. Това е, господа. Пиково употребление на ток през почивните дни заради студа, въпреки високата консумация, не се е наложило включването на допълнителни мощности. Лилия Георгиева е пенсионер и живее само с 300 лева на месец. През януари е платила 70 лева за ток. Притеснява се, че заради ниските температури очаква солена сметка за февруари. Отоплява се с климатик. През деня го настройвам на по-високи градуси, нощем смъквам до 16-17 градуса. Предварително се прави разчет. За всички е трудно. И за младите с малките деца се струва, че още по-трудно. Комбинацията от почивни дни и ниски температури рязко увеличила консумацията, отчитат от системния оператор. Потреблението на електрическа енергия през почивните дни, когато беше най-студено времето, е било в порядъка на 6800 мегаватт часи. В пика от делнощието между 18.30 и 19.30 часа не е имало необходимост от включване на допълнителни мощности. От ЧЕС, EVN и Енергопро съобщиха, че няма скъсани електропроводи и хора без ток. Прогнозите за обилен и мокър сняг в края на тази седмица обаче са поставили енергодружествата в готовност за реакция, особено ЕРП-тата, обслужващи планинските региони. Повече от 70 екипа са постоянно в готовност да работят по възникнали аварии вследствие така на зимни условия. Разбира се, при тежка обстановка ние сме в готовност да мобилизираме и допълнителен брой екипи. Близо 60 високопроходими автомобила бяха доставени в дружеството, които
използват в труднодостъпни планински райони. И трите енергодружества въведоха денонощна телефонна линия, чрез която клиентите могат да получат информация за колко време ще бъдат отстранени възникналите аварии по мрежите. След малко ще направим обзор на темите, които коментирахте в социалните мрежи. След минута ще погледнем и към това как гласувате в нашата анкета днес. Питаме ви дали се записахте при личния лекар за вакцинация. Може да отговаряте с да и не. Разбира се, знаете как. Милен Милчев, не съм се записал за вакцинация. Твърде рано е за масовата вакцинация. За близо 2 месеца, откакто тече вакцинирането, сме вакцинирали около 80 000 човека. Според плана, толкова трябва да са вакцинираните за 4-5 дни. Ще прочетем още от вашите коментари. Останете с нас. След минута се връщаме. Здравейте отново, уважаеми зрители. Днес ви питаме на нашата Facebook страница. Записате ли се за вакцинация при личния лекар? Малко по-късно ще коментираме именно тази тема в предаването ни с пациентски организации, с лични лекари и представители на Български лекарски съюз. Именно за организацията, която до момента е създадена и тази, която трябва да бъде създадена за така наречената масова имунизация, която предстои в нашата страна. Има ли яснота кой къде и с каква ваксина ще се ваксинира? Малко по-късно тези въпроси ще задаваме и вашите такива, така че пишете ни на нашата Facebook страница. Редакторът ни Маргарита Иванова следи за всичко, което ни публикувате. Малко по-късно ще продължим и една тема, която, както и казахме в началото на предаването, наистина възмути всички ни, мога да кажа. Лепият инцидент, при който загина 16-годишно момче на тротуар в София, ударено от ток. Това обаче пък накара немалко хора да се огледат в градската среда и да видят и други подобни, може би, нередности. Любомир Николов публикува ето тази снимка, стърчащ кабел на подлеза на пазара Иван Вазов. Ето го и кабела. Кога стои там, какво прави там, как излиза просто изпод плочките? Все въпроси, на които ние не можем да отговорим. Така че тагната е и кмет Йорданка Вандъкова, въпреки че не знам дали тя може и компетентна, а и към нея ли трябва да бъде изобщо отправен този отговор. Така или иначе разбрахме, че нито от ЧЕС понякога са запознати с какви, кой какви кабели прекарва и защо ги прекарва и откъде ги прекарва. Но ето още един сигнал, който ние също показваме в нашия ефир. Нека да бъде проверен, докато не се случи и там някакъв инцидент. Много странно. Да, и аз вчера го видях това в групата Забелязано в София, ако не се лъжа. Да. За съжаление, обикновено коментираме такива неща след като се е случило някакъв инцидент. Да, ние припомнихме и за други такива. Аз дори съм изненадан, че нямаше инциденти с тези свачета. Да. Честно казано, наистина съм изненадан, че минахме метър. Но тогава си говорихме, че сме имали късмет. Но явно, че в този случай нямаме късмет. Ами, зимата не е приключила, така че предстои голямо топене на снегове, така че да не дава Господ, но предполагам, че ще има още. То, зима, лято, той тока си бие по принцип. Не, нека независимо да се вземат мерки, вода или няма. Трябва да се вземат мерки, защото както и Карина Караниотова припомни и други такива случаи, хората и семейството, които са пострадали, търсят справедливост. Впрочем, с адвокат Марковски малко по-късно в това студио ще обсъждаме и тази тема. Има ли справедливост? Какви присъди могат и трябва да получат? Кой е виновен всъщност? Може ли да бъде установен той? Но за това малко по-късно. Виктор Стефанов с следната публикация, дори без коментар, без някакво обяснение, но пък предизвика много коментари тази публикация, как се превозва месо. След това, стигайки вероятно и до нашата трапеза, сами може да си направите изводите. Прясно месо при минусови температури навън. Не е необходимо и фризер. Изобщо. Няма нужда. Този блус май е такъв като хладилен, тъй като са му доста дебели вратите. Да. Той май е хладилен блус.
Затова казвам, че без коментар е публикувана тази снимка, която всичко е възмутило. Въпросът е, че може би не са... Не са затворени вратите. Не. Може би... По-скоро, че месото не е опаковано. Не е опаковано, месото е хвърлено по този начин, наредено, хайде да не казваме, хвърлено, наредено по този начин в буса. Доста от нещата, които биха могли да бъдат... Може би има доста интересни коментари и Валентин Митев е и какво ще му стане на месото, че нещо не разбрах, влизали ли сте в кланица? Ами да, какво толкова? Аз лично съм влизал, така че действително не е по-различно от това, което виждам. Би трябвало да е малко по-стерилно и малко по-чисто. Надяваме се, поне разчитаме на това наистина. Снега обаче развинти така и някакво развихри въображението на мнозина. Вчера и аз, сърфирайки в групите, така забелязано в Пловдив, така с намигване. Ето един добър начин да скъсаш, ако нали, така вече ти е омръзнала връзката. Пишеш върху прозореца на колата на гаджето. Късаме. Само да не ти напишат върху боята с ключ, че тогава вече... Да, например на 14 февруари имаше и такива публикации с ключ обичам те. Много мило. Да. Да. Не ми върви с момичетата. И едно такова признание виждаме на съседната кола. Да, аз от тук не помня, че имаше някакъв друг надпис на прозореца. Въобще тук може да има, как да кажа, е една серия. Да, точно серия е. Може да видим следващата кола. Какво е продължението? Ще следим този... Следващите дни. Ще следим този казус. Атанас Бояджиев има интересен коментар, но няма да четем заради марката. Но да, така заради или иначе... марката автомобили, най-хейтините. Отново в групата в Пловдив, отново с намигване. Това е Пловдивски крокодил. Светлин Дунчев. Само така, да, Светлин Дунчев е публикувал тази снимка. Не става ясно къде и в кой парк е направен този крокодил, но оригинално... На гребната така... база. Където се до гребната база е слязала. Подозирам, че той е виждал как се прави крокодил и знае точно къде. Не. Но така реших, че оригинална, така, оригинално решение. След малко ще видим един снежен човек. Така че, действително, както и ти каза, снега така развинти въображението ни. Няма лошо да му се порадваме най-накрая, въпреки че предпочитам да е с малко по-нормални температури. Няма лошо да е зима навън, но все пак с минус 15. Няма да има сняг. Е, моля, чакайте сега. Може и при минус 3, 4 също да си има сняг. Не е нужно да е минус 15. Между другото, в Пловдив падна с поне едно 3-4 см, ако не се лъжа, така поне гледайки така синоптичните прогнози, но бързо се разтопи. Знаеш, горната кийската низина трудно задържа топлата земя, снега. В София имаше по-малко сняг, но тук се е задържал, защото минусовите температури... По-бързо са почистили в Пловдив. Не бих казал. Вътрешно-кварталните улици навсякъде са така пренебрегвани, но основните булеварди бяха почистени, да. Да, от възможност да повече такива неща, такива гледки да има. Тук това предполагам, че да, от 14 февруари, деня на влюбените. Има логика, да. Много хубаво послание. Доста време може би отнело на хората да го направят, но пък наистина... Тук не са скъсали, тук са се събрали. Може да е чакал гаджето си да слезе. Аз си виждам някакво зайче отгоре. Или... Аз снежен човек. Аз поне така мисля. Някакви ушички ми се виждат нещо. Снежен човек. Има морков със сигурност. Ето, снежен човек. Да, снежен човек, да. Снежко. Може така да се казват на Галя, но хората не знам. Има някаква символика, която ние не разбираме. И сърчице на... даже си има човек. Диана Таскова го е публикувала, само не разбрах в коя група. Но в Пловдив е. Нали? Така ли? Бяхме, да. Забелязано в Пловдив мисля, че беше в групата, така че все пак се има смея... и романтично, е, да. Ето, забелязано в Пловдив. Според мен това е в Капана. Така все пак има игра на думи в Пловдив на латиница. Има игра на думи там с лов. Да. Много му вдигна реномето на Пловдив вече. Да. Само, че Румен не е толкова обвиняван, че е лоби на Пловдив в нашия ефир. Ами, да, то е ясно, че е лоби на Пловдив. Все пак той скоро ще... Групата е пиар. Много активна. Забелязано в Пловдив. Следа всички групи, където има нещо забелязано. Но тази... И сега това... Обективни причини оставам на вас за коментара на следващото от нещо. От козички. Да е то. Ама само хубавите неща от Пловдив. Пускаш това... по-хубавите и пускаш от Варна. А това от коя група е? Това не знам. Варна, доколкото си спомняме сюжета. Майя Видянова в София това. Не, във Варна е. Варна. Да, забелязано във Варна. Членува и в друга група. Да. Странно как е жив, като си има преди колко котки има там. Това да не е по повод излизането на новия филм за Том и Джери.
Не знам. В петък излиза. За съжаление, доста често виждаме така плъхове да излизат от шахтите. Знаете, че това са, заедно с хлебарките, това са съществата, които оцеляват при всякакви... Хриси, да не ти стана лошо, какво ти? Малко, да. Доктор? Изгледахме ли добре това видео? Както всички казва, бяхме ли всичко? Това е Джери, нали така? Добрата новина е, че винаги в нашето студио има по един доктор, така че ще има реакция. Дали ще обсъждат темата за COVID, дали ще ти помогне в друга насока. Така, аз се възстановявам след тази гледка. Много моля, не знам какво може да се направи. Най-вече да се почистват, може би, малко по-често контейнерите, за да не виждаме такива неща, защото човек, който беше публикувал този клип, е запазил самообладание, но ако аз бях там, доста хора щяха да ме чуят. Аз не познавам жена, която да не изпада така в ужас. Еми ето сега беше... На плъх. Аз съм виждал и по-големи, между другото. Не ми разказвай, моля те, нека да спрем. От които дори котките бягат. Факт, има такива мишки. Просто според мен трябва да се взимат превантивни мерки и редовно да се трогат. Да, така е. Кажи да. Може да учителя на костенурките нинджа, той нали си беше плъх. Да продължаваме с детските филмчета. Факт. Отиваме в Ловеч. Иво Ивов. Само да попитам, кой ще ми плати поредната смяна на Картер и на Джанти. То не беше в квартал Младост, то не беше на Осъмска. То не беше къде или не и с Ловеч. Всяка седмица, заради ненормални шофьори и много хубави пъти, ще питам, кой ще плати. Заради много ядосан човека. И ето защо. Ремонти се правят, кърпежи и прочее в момента, но не веднъж е ставало дума и тук, когато не знаеш и не си минавал там и не знаеш, че има някъде дупка, ето колко е дълбока. В случая не е дупка, е изрязано. Да, приготвено парче, може би за асфалтиране на по-късен етап, но действително такива са много неприятни, защото изненадват шофьорите. То си направил дупка, да. Виждаме, че може би се опитали в даден момент и да я запълнят, само че сега и с снеговата и дъждовете, може би пръста е слегнала. И като са паднали температурите, да. Но... С право Ивов пита кой ще плати и ясно е, че той ще си плати. Въпреки, че имаше и такива дела срещу общини, не мога да кажа доколко успешни бяха те или не, но ти трябва доста търпение най-малкото, за да осъдиш администрацията. Тези хора нямат проблеми с Картера. Те имат сигурно някакви други, но със сигурност се забавляват. А пак ли в Поби? Не, забелязано в Хасково е това. В Хасково, значи ние разгледахме конете в Пловдив, те на кръгово се движат. Тук виждаш, че извън градски път. Да, тук с шейничка Хасково се радват на снега и намират един алтернативен начин да се придвижват. Особено ако пък и там не е почистено, както имаш на пътища в много други населени места, хората изобщо не ги интересува това. Тази шина е малко като на Дядо Коледа. Такава червена. Да. Само, че без селение, с коне. И с кой каквото има. Кой каквото има. Балканския дядо Коледа може и с коне. Кой каквото има. Много добра идея. Със сигурност, ако и това да... Въобще не им трябват почистени пътища на такъв тип превозни средства. Щом е с шейна, само сняг да има. Това е от една група вчера, да, гледам Хриси как се очудваше. Едно куче, което явно нещо много е набрало на този снежен човек. Или е недоволен от своя стопанин, че не му обръща достатъчно внимание и си разкарва на снежния човек, или просто си търси пръчката, нали, която да му бъде метната и да тича след нея. Но така, с намигване към зимата и... Мисля, че тази битка е наравна. Искаш да ми поне така. Ами като гледам колко упорито кучето, за съжаление не се вижда на финала какво се случва, но доста упорито кученце. Не знам, това куче, ако види плъха, който гледахме преди малко, вероятно ще избяга. Иво нарочно го правиш, да. Много забавно кученце. Няма да се откаже, не трябва да се отказва. Точно така продължава същия дух. До победата. До победата. Какво се случва тук? Нямам си на идея. Май никой нямаше идея. Видях някакви джунери. А това е твоя, Влади. Не, джунери видях. Сигурно пак нещо по-виско било. Това е интересен, така естествен природен феномен. Това е вулкан, който обаче е леден. И когато наближи зимата и паднат температурите, долу изворите, които го захранват, се заледяват и той почва да
каква, какъв е правилния глагол? Да плюе нагоре вода. Вместо лава. Намира се... Да изригва вода. Да, изригва, благодаря. Намира се в Казахстан. Така вече е доста известен, между другото, в Инстаграм, поне така чух, аз нямам и ми е трудно да следа тая част от нещата. Вие ще кажете вече. Иво, много ли е популярен в Инстаграм? Не знам, аз не следвам тази група. Снимат се някакви влогъри. В Инстаграм други неща са по-привлекателни от този вулкан. Е, това е много красиво сега, не да е така. Много рядко явление, аз не съм виждала подобно нещо. Виждаме, че има и доста хора, които са там специално за да се снимат. А дори отгоре изглеждаше малко като сърце, вижте. Много красиво. Най-интересното е, че всъщност естествено се е получило. Да. И тук, нали, малко за контраст от студа, ниските температури, снега тук, една снимка от Ниагара. Тази снимка със сигурност е обработена. 100%. Да. Но е хубава. Но е красива, наистина. Ниагарския водопад. Носи някакъв топъл вайб. Нещо, което... Много е красиво. Да проведем вайб за по-възрастните зрители, които не знаят. Топо вибрация. Добре, че си ти, за да така разделиш възрастите. Ами факт сега, все пак има такива хора, които не винаги разбират всичко. Ако са във Фейсбук и те са социални. Те са популярни думи, но пък са чуждици. Това са после ли? Реално не. Трябва да чуем звука как е посрещнат Килиан Мбапе от феновете на Барселона на стадиона. В днешния ден Барселона се изправя срещу ПСЖ в първи дуел между двата тима от осмина финалите на Шампионската лига. За голямо съжаление на ПСЖ, те обаче ще бъдат без една от големите си звезди, макар че в този клуб едва ли има най-голяма звезда. Но Неймар, 29-годишният футболист, е контузен. Отново травма, отново в глезена. За това говори и Роналд Куман. Според него трябва съдиите да предпазват такива играчи като него, като Кристиано и като Меси. Може би трябва да го пратя и при моя доктор Добрев, за да го прави най-накрая. Иначе за Килиан Мбапе, говори се, че ще преподпише договора си. Да завършим спортната тема и да преминем към спортната емисия. Да, нека сега да продължим със спортните новини. Здравейте отново, уважаеми зрители. Благодарим ви, че започвате днес деня си с нас. И докато опиете първото си сутрешно кафе, може да гласувате на нашата анкета. Днес на Facebook страницата ни деня започва. БНТ, ви питаме дали вече се записахте в списъците, които личните лекари изготвят за вакциниране. Знаете, че това е част от подготовката за така наречената масова имунизация за онези, които все пак искат да си сложат вакцина срещу COVID-19. Ето и как върви гласуването до момента. Знаете как да гласувате за да и не. Нека да видим настроенията ви, поне до момента. Не, 35 души, с да, 10 от вас са се записали. Коментарите също вървят горе-долу в тази посока. За мнозина все още е рано да се записват, искат да изчакат, да видят как ще се случат нещата. Те първа, дали ще има нови ваксини, какви ще бъдат те, доставките, как стоят нещата. Може би изчакват и да видят как вече ще се отрази това и на първите вакцинирани. Но за цялата организация малко по-късно ще говорим и с доктор Хасърджиев и доктор Брънзалов, за да видим има ли все още пропуски в плана, кога и как се изготвя така наречения алгоритъм за това как личните лекари ще се включат в този вакцинационен план, какво зависи от тях и каква тежест всъщност те ще поемат. Доста въпроси. Вие също може да задавате вашите въпроси на нашата Facebook страница, за да можете да ги чуят и да отговорят, ако могат, разбира се. Малко по-късно отново ще погледнем към тази анкета. А сега малко сюжети от страната. Заради дългогодишен проблем с водоподаването, жители на Благоевградското село, Благоевградско село организираха подписка, адресирана към няколко институции, кмета на общината, управителя на ВИК и общинския съвет. Искането на хората е през лятото да имат вода постоянно, а не по 2 часа в денонощието. Ще бъде ли решен проблемът, разказват Станислава Христова и Димитър Балджиев. От близо 20 години всяко лято вода от чешмите в село Зелен дол почти не тече. Затова и за поредна година жителите на селото, които са около 200, настояват институциите да решат проблема и да се избегне водния режим през топлите месеци.
Два часа ти трябва да се побереш в тия два часа. Дали да си изкъпеш, дали да изпереш, дали да измиш някакви съдви, които след това ги преплакваме. Пресъхва водоизточника, имаме нужда от допълнителен. Сега, дали ще бъде сондаж, дали някак си от язовира, това вече трябва да го кажат специалистите. Според хората в селото, водата не е годна за пиене. Тя е мръсна постоянно. Добре, че магазина тук работи, вода за пиене, че не. Не може да се пи, мътна е. Остави, че спири. Когато я пусна, водата тя е мътна. Тя е като дървото кафява. Съдовете, в които сложиме в кофичките, значи тя става жълта като микрофона. То не се измива. Случва се да има проблеми за замътяване при аварийна ситуация, но колегите са предупредени за напред. Не мисля, че ще има някакъв проблем. Ще се прави периодично промивка на мрежата. От водоснабдителното дружество търсят начин за трайно решаване на проблема с водоподаването не само в село Зелен дол, а и в останалите села в района. За целта ВИК иска да получи възможност за стопанисване на два общински кладенеца, изградени на река Струма. Към настоящия момент тези шахтови кладенци са консервирани. И за да започнем процедура, те трябва да бъдат прехвърлени на ВИК оператора за стопанисване и експлоатация. След това ние ще си подготвим, имаме готовност съвсем така в кратки срокове да направим процедурата, да се направят проектите и да се извади разрешително за водоползване в басейнова дирекция. Така ще решим трайно водоснабдяването на всички тези села от група селища, не само на село Зелен дол. От общинската администрация в Благоевград също имат готов проект за решаване на дългогодишния проблем с липсата на вода в селата. Ще почнем изграждане на сондажни кладенци. Първия сондаж до месец ще започне в село Мощанец. Направили сме проучване за Зелен дол, Горно Българчево и Долно Българчево. Определени са точките на сондиране. Сега почваме, подготвяме документите за съгласуване с държавните институции и ще сондираме и там, дано се справим до средата или края на лятото. А докато се търси решение на проблема, хората в селата имат една надежда. Годината да е дъждовна и да нямат проблеми с водоподаването. Продължаваме с един сигнал, който получихме на нашата фейсбук страница от Петър Петров. Сигналът е от Добрич. Той показва една над 100 годишна къща на известен добрички търговец, която е изоставена в последните години от новия си собственик. Дирите му се губят, нещо, което се е случвало, знаете, и на други места в страната, особено за къщи паметници на културата. Ще помоля колегите сега да ни покажат именно този зрителски сигнал. Ето и въпросната къща. Наистина, отличаваща се с архитектурата си, но за съжаление неподдържана и изоставена. Отново се повдига въпроса за отговорността за това да се поддържат подобни къщи, а не се изоставят и наистина на произвола и на времето. Понякога виждаме, че буквално се срутват или пък нарочно биват оставени да се срутят в градовете. Та местните жители в Добрич настояват сграда да възвърне предишния си блясък, а според специалистите е необходима помощта на държавата, за да бъде опазено културното ни наследство. Една от емблематичните сгради в центъра на Добрич се руши от години под погледите на местни жители и гости. Улисани в ежедневието, чувствителността на хората, които всеки ден минават покрай нея, вероятно се е притъпила. Но не и на 41-годишният Петър Петров, който ни сигнализира възмутен от тихата разруха, на която е обречена. За пореден път, когато минах онзи ден покрай къщата, бившата на Българо-съветската дружба, забелязах, че от покрива изтърчи и продължава да стърчи дърво, което е почти високо колкото фасадата на сградата. Сградата на кметството се намира на не повече от 150 метра. Не знам, общинарите, хората, които работят, дали не виждат това нещо, когато всеки ден отиват на работа. Според историците, къщата е построена от добричкия търговец Иван Марчев, а в съседство с идентична фасада е бил домът на брат му Стойко. Нямаме много точни сведения кога са строени двете къщи. Предполага се, че някъде в края на 19 или началото на 20 век, но при всички положения са строени преди войните, преди 12-та година. Едната е съборена през 60-те години на миналия век. Другата остава и претърпява множество метаморфози. След 9 септември 1944 година тя е телеграфно-телефонна станция. Била известно време дом на учителя, след това дом на Българо-съветската дружба,
След демократичните промени от 89-та година по реституционните закони тя е върната на наследниците на Иван Марчев. През 90-те години на миналия век е стопанисвана от Съюза на демократичните сили като партиен клуб, а през 2006-та е продадена. Първоначално новите собственици имат инвестиционни намерения за превръщането и в търговски център. Сградата обаче е паметник на културата и всяка стъпка трябва да се съгласува с Националния институт за недвижимо културно наследство. Няма на някой в България да не му е известно, че е стигнали до там една преписка, не се знае коя година ще излезе. По последни данни от 2009 година собственикът е от Бургас, но живее в чужбина. Общинската администрация в Добрич е предприела издирване и на други притежатели на недвижими културни ценности, но без особен оптимизъм. Да се надяваме да намерим адреси, собственици, на които да обърнем внимание, да вземат необходимите мерки. Но всичко това е пожелателно. Докато няма държавна политика, много трудно ще се случат нещата. Едва 59 са оцелелите до сега стари градежи с архитектурна стойност в Добрич. Затова местните граждани държат сградата по улица България 6 да се запази. Трябва да се възстанови в същия си вид. Сградата има страхотно излъчване и когато вървиш по центъра и видиш такава сграда, ето сега новия хотел Москва, съвсем различно излъчване има като погледнеш хотел Москва и някоя друга сграда. Според специалистите, ако държавата иска да съхрани културното си наследство, трябва да се финансира сложния и скъп процес по опазването му. А сега към нещо любопитно. Запалени любители на белите спортове в опит за рекорд на пистите над Банско. С ски и сноуборд две момчета ще се опитат в рамките на един ден да се спуснат най-малко 40 пъти и да изминат 30 км по пистите без да пречат на останалите скиори. Сега с двамата скиори ни среща Станислава Христова. Добро утро, Станислава, и така. Кога ще бъде опитът за рекорд? Добро утро. Опитът за рекорд ще бъде в четвъртък, ако разбира се времето го позволява и в планината няма буря. А сега до мен наистина са Анди и Денис, на които казвам добро утро, момчета. Добро утро. Защо решихте да направите този опит за един вид рекорд и това маратонско каране? Идеята е за удоволствие най-вече. Както се казва, цял живот караме и прекарваме време в планината. Идеята е да направим нещо, което се измерва в вертикални метри, защото така се мери разстоянията в планината, не линейните са важни. И тук имаме страхотни възможности с тези лифтове, които са, да направим бързо, разумно каране по всички правила и да се опитаме да достигнем 30 000 метра сме си сложили таргет, което съвсем леко преведено, това са около 45 спускания за деня. Да. Денис, готови ли сте за тези 45 спускания и трябва ли някаква специална физическа подготовка? Ами мисля, че човек трябва да е в доста добро общо физическо състояние. Тази година е малко по-специална и сме много доволни, че всъщност можем да караме цял сезон. Организацията е доста добра на ски зоната и мисля, че сме готови. Да, трябва да опитаме и се надявам да успеем да го направим. Ще карате по пистите, по които карат и останалите скиори. Няма да имате обособено трасе. Как мислите, ще си пречите ли с останалите скиори? Точно така. Това е много важно да се уточни преди да сме започнали този опит. Това не е професионално състезание с отделено трасе, както е Световната купа по ски. И всъщност, като караме колата, от трафика зависи времето ни за достигане. Когато има малко повече трафик, трябва да се съобразим, да намалим скоростта. И другото, което е много важно, трябва да се каже, има методика за каране по пистите, които са 10-те правила на ФИС, ще се кара по тези правила. Тоест, когато има малко повече хора на пистата, ние ще се съобразим, ще изчакаме. Начинаещите винаги са с предимство, има групи с учители, така че не е ясно за колко време ще се случи, но пак казвам, безопасността е най-важното нещо. На пистите, извън пистите, навсякъде трябва да се кара разумно и не на всяка цена. По коя част точно от пистите тук над Банско ще карате и в колко ще бъде даден старта в четвъртък? Може би Анди ще каже пак за старата, аз не съм много сигурен. 7:30? От 7:30 до 5 часа. Това е с работното време на лифтовете. Ние ще минаваме като всички останали скиори. Сезонни ползватели, туристи. Ние ще минаваме, няма да имаме отделен коридор, т.е. ако има и опашка на лифта, също ще се съобразим. Трасето, което сме избрали, основното,
след като се качим от тук с кабинковия лифт догоре, е най-бързия в момента и на последния лифт, който е построен тук в 2015 година. Това е 6-седалковия лифт Тодорка, който е от Шелигарника и достига почти до най-високите писти. И има денивелация 703 метра. Това ни е най-важното, че е най-бързия и има добра денивелация, за да може да постигнем добри параметри. Да, и трябва да ни качи за около 6 минути всяко качване на лифта, когато работи на най-висока скорост, което ни помага всъщност да можем да направим, да се опитаме да направим такава цел, около 30 000 метра денивелация. Има и по-добри постижения, но за нашата ски зона тук това би било доста добро ниво, което след това и други хора да подобряват. 6 минути, това ще бъде и времето ви за почивка. Друга почивка планирали ли сте отделно някакъв стоп за храна, за поемане на течности? Това ще го решаваме в движение. Имаме такава организация. Да, ще се подготвим с храни, ще се подготвим и с място за почивка, но все пак спрямо темпото, спрямо нашето състояние и как се чувстваме и натовареността, ще преценяваме в движение колко да почиваме. Как, както Анди каза, сигурността е на първо място и трябва да се съобразяваме с хората и с всичко около нас. Казахте, че сте подготвени добре според вас. От кога се занимавате с зимните спортове? Аз карам ски от 40 години. Точно 40 сезон правя в момента. И това за мен е един от най-страхотните спортове. И този потенциал, който имаме горе, няма как да го пропуснем. И много съм щастлив, че тази година има завръщане на българите към нашите планини. Това също е много важно да се каже. Това дава едно допълнително спокойствие. Пистите са много по-приятни. Хората си пазят, децата и сами себе си пазят. Културата на каране е много по-висока тази година, от което сме много доволни. Да, сигурно се. Аз съм с по-оскъден опит спрямо Андрей. Около 10 години практикувам сноуборд. Като дете съм се занимавал с други спортове. Да, това, което каза и Анди, има доста хора тази година в България, включително и аз прекарвам цял сезон тук за пръв път и съм очарован от организацията. Да, няма как да си кривим душата, организацията е на ниво, скизоната се обслужва добре и можем да използваме максимума от нея. Карате сноуборд, не мога да не ви попитам за фрирайда, предполагам и вие го практикувате. Тук, извън пистите, позволявате ли си да излезете? Позволяваме си да излизаме при определени условия. Следим ситуацията ежедневно. Имаме и асоциация, която ни помага да получаваме повече информация. Динамично е. Най-важното е превенция, мисъл и много познания. Най-важно е също така да се говори с по-опитни хора. От тях може да се вземе много. Няма нищо лошо в извънпистовото каране, само да бъде направено по правилния начин. И само един последен въпрос към Андрей. Вие сте части от лавинната асоциация. Няколко думи за лавинната обстановка в планината. Този сезон като цяло е доста динамична лавинната обстановка и имаме по-завишени стойности, да го кажа съвсем, нали, за зрителите да е по-ясно. Просто има лоша основа, има един лош слой, който може да създаде трайна нестабилна обстановка. Следим ежедневно снежната покривка, но въпреки това трябва много, много внимание и много познания и да се избягват определени зони. Има зони, които въобще не трябва да се минава. Има създадена организация и с общината, и с парк Пирин, и с планинска спасителна служба се обсъждат варианти за обезопасяване, обозначаване. По този въпрос се работи много. И много е важно да кажа, че дори и ние като излизаме извън пистите, използваме зимните маршрути за момента, това е според регулациите и регламента. Сега, честно да си кажа, има и други хора, които напускат зоната в по-опасните зони и това също не е много разумно, но това все пак опира до човешкия фактор, който няма как да го извадим от уравнението. Благодаря ви, момчета, на вас да ви пожелаем успех. А отново да се обърнем към скиорите, които и днес ще излязат на пистите. Карайте само в пистите, безопасно е. Благодаря ти, Станислава. Прекъсваме за кратка реклама. Само след минута обаче ще отворим темата, която вълнува всички ни вече втори ден. Никой не поема отговорност за инцидента, при който загина 16-годишно момче. Защо? Останете с нас.
Вече втори ден никой не поема отговорност за инцидента, при който момче загина в центъра на София, ударено от ток, от кабел върху шахта. Цанка Николова сега с още информация. Търсим отговор на въпроса как тече ток по шахта в центъра на София. Добро утро! Добро утро. Няколко разпоредени проверки и разследване, което все още тече. Това към момента е резултата от инцидента в неделя. Тук само ограничителните ленти и цветята, оставени в памет на момчето, напомнят за инцидента в неделя. Сега с мен е енергийният експерт и член на стратегическия съвет при президента, господин Еленко Бошков. Здравейте, да започнем от там. Опасен ли е в момента кабела и трябва ли той да бъде премахнат? Най-вероятно е обезопасен и изключен. Той взима напрежение от там, от този блок, от една касета, която е на ЧЕС. Аз дойдох рано сутринта преди вас, за да огледам как ситуацията и мога да кажа само едно. Това е абсурдно. Не може да продължава така. Вижте, този кабел е изпълнен по някакъв проект. Такъв проект не може да има. На този кабел местото не е тук. Не може да има такъв проект, а ако има такъв проект, не може да има разрешение за преместваен обект. И не може да има разрешение за ползване. Каква е технологията в такъв случай? Всеки ли може да прекара ток от шахта? Не, разбира се, има дълга процедура по закона за устройство на територията и по различните наредби и на самата община София, и на правилник за устройство и експлоатация на електрически уредби, които изискват съгласувания, измервания, различни протоколи. Най-вероятно, или това не е изпълнено, или ако е изпълнено, е правено през пръсти. Защото тук става дума за престъпление, казвам го най-сериозно. Къде можем да подадем сигнал, ако видим такива нередности? Такъв сигнал трябва да се подаде в Столична община и в Столичния инспекторат. Но аз искам да кажа едно нещо. Това изисква, освен, вие говорите за разследване и съдебно, това изисква и морална отговорност. Това изисква не веднага оставката на ръководителя на управление архитектура и градоустройство, на кмета на Трярица. Как се захранват? И на Йорданка Фандакова. Как се захранват подобни будки, които се намират на тротуара тук на улица? Как се захранват ли? Ами, би трябвало да се захранат от касета с съответен проект или този проект да бъде изпълнен от така наречения инвеститор, този, който ще експлоатира тази будка или преместваем обект, или да се изчака, но се чака много дълго, ЧЕС да постави касетата на границата на регулиране. Възможно ли е това да е кражба на ток? Едва ли. Едва ли, не мога да тълкувам. Тоест няма да бъда изненадан, ако има и такова нещо. Какво следва от тук нататък, според вас? Казах какво следва. Следва носене на отговорност, следва най-малко три оставки, включително на кмета на София, господа Фандакова. И аз се чудя защо общинските съветници на София все още не са поискали нейната оставка. Заради това е, нали ви казвам, това е престъпна небрежност. Това е много ви благодаря. Цанка, само с още един въпрос към господин Еленко Бошков и неговата експертиза ни е важна да чуем в случая. Има ли според него проблем с това, доколко са подготвени кадрите, които се занимават с това да отвеждат ток от едно място на друго? Защото тук става дума за абсолютна небрежност или незнание. Един въпрос от студиото. Има ли въпрос според вас към... Има ли проблем с експертите, които отвеждат ток от едно място на друго? Не ви разбрах как. Дали... Има ли проблем според вас с експертите, които да отвеждат ток от едно място на друго и да не политизирате казуса, ако може? Не мога да разбера въпроса ви. Проблем с експертите, които отвеждат ток от едно място на друго. Това са специалистите, които правят проекта. След това тези, които изграждат инсталацията по този проект и не... би трябвало всичко да се извършва според закона за устройство на територията. Камерата на проектантите и строителите има прекрасни изпълнители. Аз не мога да разбера какъв проблем би могло да има.
Благодаря ви. Както разбрахте, семейството настоява за справедливост. Разследването все още тече. Предстои да разберем кой ще понесе отговорността за това. Благодаря ти, Цанка. Да, всъщност въпросът беше за това дори дали самите работници са достатъчно подготвени, които се наемат, за да направят подобно нещо, защото разбрахме, че в крайна сметка и това може би представлява някакъв проблем. Въпроси без отговори доста за момента и тези въпроси се задават и от близките на загиналото момче. Снежан Митков е бащата на 16-годишното момче, което загина буквално пред очите му. По ирония на съдбата, именно Снежан става последният човек, който вижда сина си жив. Неделята за двамата започва нормално, в търсене на прехрана извън квартала. Ето как обаче всичко се преобръща само за няколко секунди. Значи ние сме си тръгнали по работа да се изчистиме снега по магазините, както всеки един, да изкараме някой лев да се прехранваме. Обаче от срещната улица от аптеката преминаваме към военна болница и не знам даже и дори, че има шахти. Той е едно затрупване, което не се вижда нищо. Един колец, железен свит. И той минава преди мене, стъпва отгоре и вика: татко, татко, нещо става, и почна да се разкорави, да пусне пене като спадна. Тръгнах да го фана и мене ме фана ток. Едни жени спряха първа помощ. И жените са фанали ток, които са ми свидетели в първа помощ. Дойдеха старшините, благодарени на тех, с дейността на 4-то РПУ. Помогнаха в същия момент на помагането и старшината го фана ток. Присъствието на полицаите и на главните лекари на окръг се обърнаха и жена ми се прообръща пред тях в самия кабинет и те се събраха седно на кръглава маса. Една от сестрата вика: как може... Викам: помагайте, жена ми си бие главата, е така се търкаля и аз паднах в шок. И сестра ми, както всичките. Я вика: не ми викай така. Я не ми викай. Почнаха да се прат на... Защо трябва да не викат в този момент? Нали трябва да си помагаме, нали сме хора? Никой не е застрахован в този живот. Не мога да кажа некой: аз съм днеска. Кой е той? Кой е той? Кажи ми, ще слезне от некой трамвай, ще пани до тука. Питайте тука хората. Той е много добро момче. На никой не е казал лоша дума. Дори и помагал някой нещо да си чупи дърва, той отива. На някой да помогне нас. На кой ще да е? Той е много добро момче, много красив. Как може аз да изпусна такова дете? Кажете сега, то няма как да се върне назад, ма какво искате вие? Искам справедливост, да гледат каква държава живеем. Ако не беше, той може да е някоя майка с дете. Защо? Семейството иска справедливост. Дали ще я получи? Въпрос вече от тук нататък и към съдебното решение на този казус. Ще се намери ли отговор на въпроса кой и е виновен за това? И какво наказание може да получи този някой? За следващите стъпки от тук нататък ще говорим с адвокат Димитър Марковски. Добро утро, здравейте. Добро утро на вас и зрителите. Причиняване на смърт поради незнание или немарливо изпълнение на занятие или друга правно регламентирана дейност. Такова е досъдебното производство, доколкото разбираме. Лесно се доказва подобно престъпление. Първо да изкажа съболезнование на близките на починалото дете, защото това е една голяма трагедия, да си отиде едно българче по такъв нелеп начин. Да, това, което цитирахте, е текста на член 123. Това е работно обвинение, което се доказва не лесно, изключително трудно и доста експертно. Понеже стана ясно, че институциите не искат да поемат отговорност, че си прехвърлят топката и така нататък, това, между другото, няма абсолютно никакво значение кой какво иска да каже, като дали се чувства отговорен или не като институция. Важно е самото разследване и досъдебно производство, което е образувано. В рамките на това досъдебно производство трябва да се установят всички правно значими факти и в края на краища да бъде правилно решено това юридическо уравнение. Отговорни във всички случаи има, защото преминаването на този кабел, на този проводник е свързано с спазването на редица законови и подзаконови нормативни актове. Така че няма да има човек, който да не е отговорен в цялата тази система от закони и подзаконови нормативи. Но тук нещата, както вие казахте, в това уравнение, според мен са поне две. От една страна са институциите, които трябва да осъществяват някакъв контрол. Точно. От друга страна това е човекът, който просто оставил този кабел. Аз за това исках и да чуя мнението на Еленко Бошко по тази тема.
работника, който го е оставил и начина по който го е направил, той ли също е отговорен? Да, категорично изпълнението на един проект, свързан с енергийно захранване на търговски обект, си има строги изисквания и правила. В края на краищата това не е някакъв случайен кабел, тъй като енергопреносната мрежа в столицата ни, начина на преминаване на проводниците е абсолютно законово изчистен и регламентиран. Няма как този кабел хей така от никъде да седи в една шахта. Сега, вече въпрос на техническа експертиза е да се установи дали този кабел е неправилно захранен или неговата изолация се е била оголила, или има ред технически причини, които могат да са довели до това тази шахта да седи под напрежение. Затова това се изчисти чисто като техническа експертиза, която ще даде експертен отговор на този въпрос. Каква е причината тази шахта да е била под напрежение? Но по начина, по който в момента се води разследването, немарливо изпълнение на това не ограничава ли кръга и на хората, които могат да бъдат подведени под отговорност, само към работниците? Не, в никой случай не ограничава. Това е работно обвинение, което може да търпи всякакви промени във фазата на образуваното досъдебно производство. Неограничен е кръга и броя на лицата, които могат да бъде търсена отговорност от тях. Може ли да се разшири до каква степен? Защото адвокат Марковски, едно дете загина, само че оттам минават десетки, да не кажа стотици хора всеки ден. Това е не е ли някакси опасно за много повече хора и по някакъв начин, по друг начин да бъде водено и разследване? Сега, вижте какво. Понеже става въпрос в край на краищата за резултатно престъпление. Нали, отишло си е конкретно това детенце за нещастие. Затова отговорността може да е конкретна с оглед причинената вредна последица. Тоест, това е законовата норма е такава. Сега, това вече, че си поставил под опасност нали, неограничен брой български граждани. Това вече е въпрос, който се тълкува в евентуално образуваното съдебно дело, след като се стигне до евентуално виновните и отговорни лица за тази трагедия. Всеки ли може да се отвори една шахта в центъра на София, да си роби в нея и да си прави каквото си иска? Не, категорично не. Достъпа до тези съоръжения, които са свързани с поддръжка и експлоатация на енергопреносната мрежа, е строго ограничен. Това са много малко хора, които могат да имат достъп до такава шахта с проводници. Кой отговаря за тези шахти? Защото ви разбрахме, че чест случая казва, че не е тяхна отговорност. Да, това е много лесно да бъде казано, само че това е така, до някъде и не е така, защото ако се установи, че този в края на краища тези съоръжения, шахти, те са част от енергопреносната мрежа в града ни, която пък в голямата си част е собственост на енергоразпределителното дружество. Енергоразпределителното дружество може да позволи на други дружества да ползват тези шахти и съоръжения, но това става, разбира се, по предвидения в закона ред, така че в процеса на досъдебното производство ще се изясни по какъв начин този проводник е бил там и кой го е пуснал да бъде там. Виждаме, че обаче и сега на тези кадри, а и в прякото включване на Цанка, продължава да има един кабел там, който пък продължава да си стои по... Това и... Какво се казва там? Парапета? Да, действително, това е скандално с този кабел. Аз нали, нямам изключителна техническа култура, някакви общи познания в областта, но да минава един проводник, сложен така привидно в гофрирана траба, който да е закачен с фински опашки към метален парапет. То не е нужно да си някакъв експерт, да стане ясно, че в един момент, ако този кабел уфази някъде, цялата тази верига от железния парапет до булеварда, до крамо, става под напрежение. Това е, за мен е абсолютно скандално и недопустимо. Ще получат ли справедливост роднините на загиналото момче? Трябва да получат справедливост и аз смятам, че този казус няма да приключи само с понасянето на гражданска отговорност нали, от конкретно дружество или юридическо лице. Трябва да се търси и наказателна отговорност, защото недопустимо е в 21 век в центъра на европейска столица да загиват български деца заради шахти под напрежение. Колко би било наказанието? Така повдигнато обвинение? И какво? Не бих се ангажирал с отговор на парче, защото важно е човека, който ще бъде изправен. Важна е неговата характеристика, съдебно минало. Има поредица от юридически фактори, които съда винаги ще вземе под внимание, за да определи справедливото наказание. Но в края на краища ще ви кажа, става въпрос и за непредпазливо престъпление. Нали?
Трябва да се баланса съдъж и го намери. Все пак закона какво предвижда като наказание по това обвинение? Вижте какво. Значи максималните размери са в сериозно измерение. Спокойно мога да се получи ефективно наказание в размер на 4-5-6 години. Имали сме такива примери в съдебната практика? Подобни обаче примери с ударени от ток и загинали хора. Видяхме и преди малко един репортаж такова на припомняне. Останаха ненаказани или поне наказани само с глоби. Ами да ви кажа, да, много, между другото, в началото на разговора казахте за доказването на този вид престъпление. То е изключително трудоемък. Лично аз в професионалната си практика имам, в момента имам абсолютно идентичен случай с детенце, което е в едно Гоце Делчевско селце Копривлен, което пада проводник върху оградата на училището. За този случай говорим, да. За този случай и на место. Голяма съдебна сага, оправдаваха ги подсъдимите две инстанции. Слава Богу, Върховния касационен съд разгледа много внимателно фактите по делото, върнаха го. Има допълнително съдебно разследване в момента, което се води. Изключително. Колко години вече е този труден? И влачиме си го 6-та година. Да не говорим на площад Славейков, който също припомнихме като случай. Точно така. Добре, благодаря ви. Надявам се, че то когато и става дума за справедливост, винаги нещата зависят от гледната точка, но пък част от нещата е да я получат и на време роднините, а не след години ходене по мъките, в крайна сметка. Докато дишаме, ще се надяваме да получим справедливост. Не знам дали звучи много оптимистично, но нека така да завършим. И сега към ремонта на магистрала Тракия, който започна в отсечката между Черпан и Стара Загора. Как върви той? Ще разберем сега от Десислава Петкова, защото на място се извършва инспекция. Здравей, Деси! Добро утро! Ремонтът на 17 км от участъка между Черпан и Стара Загора се извършва в момента, а сега предстои инспекция на Института за пътна безопасност. Добро утро, казвам на Диана Русенова. Кое налага тази инспекция? Първо сме Европейски център за транспортни политики, нямаме нищо общо с Института за пътна безопасност. На второ място получихме множество сигнали от колеги и от неправителствени организации, от граждани, че според тях тук става нещо нередно. И тъй като аз смятам, че трябва по тази тема да се говори само единствено експертно и да не се спекулира, защото вие знаете този участък колко опасен беше и в какво лошо състояние беше, факт е, че след толкова много усилия се намери как той да бъде ремонтиран. Поради тази причина аз първо призовавам да се говори само експертно по темата и да не се упражняват знайни и незнайни герои в теория на строителството. На второ място много държа да отбележа, че нашата роля тук е да дойдем, да проверим какво се случва. Колегите от Агенция пътна инфраструктура бяха така добри да ни допуснат до обекта и да ни обяснат, да ни разкажат какво точно се ремонтира, как се ремонтира, за да можем съответно ние да успокоим или не гражданите, нали, в зависимост от това какво ще видим тук на място. Предстои сега да видим. Предстои сега да видим, ще слезем по-надолу, където, защото сме в самото начало в момента, ще слезем по-надолу, където ще ни демонстрират най-различни неща. И аз пак казвам, държа да призова, този участък трябваше да се ремонтира и моля наистина не се правят спекулации с най-малкото труда на хората, които в момента ремонтират тук в момента този участък. Сега ще попитам представителите на Агенция пътна инфраструктура, как върви ремонта към момента, върви ли? В момента при тези метеорологични условия се извършват ремонтни дейности, които могат да бъдат извършени при минусови температури. Както виждате, техниката е мобилизирана, колегите започват работа, ремонтът се извършва по график. Днес ние сме домакини на инспекцията на Европейския център по транспортни политики. С мен заедно са колегите от дирекция пътно поддържане и от дирекция пътна безопасност, така че ще осигурим отговори на всички въпроси, за да може обществеността да бъде информирана за това как върви ремонта, колко ефективен е той и как той ще доведе преди всичко до повишаване на пътната безопасност, тъй като това е основната му цел. Аз ще попитам сега директорът на пътно поддържане в АПИ, господин Иваничков. Господин Иваничков, виждаме, че в момента тук е лед на пътното платно, на което се ремонтира. Това пречи ли по някакъв начин на ремонта и на качеството му най-важно? Здравейте, добро утро. Първо искам нарочно да обясним, че ви доведохме в това време, защото ние преди 3 седмици ви обещахме, че в това състояние ремонт на настилката няма да бъде извършван. Тоест,
както говорихме, преустановихме всички дейности, касаещи пътното за движение и в момента извършваме изкопни работи по подобряване отводняването, които могат да бъдат изпълнявани. Вие виждате, да, действително старата настилка е премахната. Това е трошения камък от долу, който стъпвате по него. И реално наистина спазваме това, което говорихме преди 3 седмици. Няма да позволим некачествени дейности. Споменахте, ние сме в началото на участък. В момента се работи нататък, посока Стара Загора. Споменахте отводняването. Това ли беше основната причина под почвените води за тези коловози и неравности, които се бяха образували? Проблема е комплексен, като да, отводняването е един от най-големите фактори, които могат да окажат влияние в този аспект върху една пътна конструкция. Ремонт се прави на основата на фрезоване, като за първи път при реновиране на пътен участък се използва някакво ново спойващо вещество. Така ли? Ами, ние го обяснихме миналия път. Ремонта първо се прави от това ниво надолу. Най-просто да го обясним за гражданите. 30 см, като се използва ново свързващо вещество. След това нагоре почват да се надграждат новите асфалтови пластове, които са армирани с една специална геомрежа, която виждате ето там. Значи премахвате основата и асфалтовата настилка? Не, подобряваме основата. Асфалтовата настилка вече е премахната. Може да видите ето там ръба на старата настилка, който сме оставили тук за показно. И подобряваме основата, пътното тяло. След това започваме нагоре да полагаме необходимите асфалтови пластове, така че настилката да е уразмерена за правилната носимоспособност, която трябва да поеме и да има. Сега се ремонтират 17 км. Точно така. Ремонтират се 17 км ляво и дясно плътно. Като осигурен обходен маршрут за шофьорите, отново да кажа. Да, обходният маршрут е по съществуващия път 266 от пътния възел на Плодовитово се избива и се излиза на Черпан изток. Ремонта, имайки предвид ниските температури, ремонта ще приключи ли в краят на март, както бяхте казали в началото? Към момента все още се движим до по-линейния график за този ремонт. Въпреки времето имаме някакъв ресурс свободен, който ще може да бъде поет и заради закъснението, но от четвъртък тук дават температури от плюс 10 градуса, което ще позволи възможност да си се работи съвсем нормално. А сега ще попитам как ще бъде гарантирана пътната безопасност, което е много важно. Добро утро. Ами, освен с подобряването на асфалтовата настилка и на характеристиките, и също така в участъка ще бъдат поставени непрекъснати ограничителни системи от висок клас. Пътната маркировка също ще бъде през целия участък структурна, с по-високи характеристики, с по-добра светлоотражателност и по този начин пътната безопасност ще бъде на едно много по-високо ниво. Ние говорим за това, за изискванията към агенцията за осигуряване на маркировка, мантинели и така нататък, но най-важното е шофьорите да бъдат внимателни. Не? Да. Хубаво е да се спазват правилата за движение по пътищата, да се спазват ограниченията, защото каквито и огради да сложим, ако не се спазват ограниченията, безопасността се нарушава. Добре, аз много ви благодаря за този разговор. Както разбрахте, предстои по 17 км трасе, което се ремонтира в момента в участъка между Черпан и Стара Загора, да започне инспекция заради много сигнали от граждани, че има нещо нередно в ремонта, което се призова да не се изказват хора, които наистина не разбират. Разбрахте, както обещаха от Агенция Пътна инфраструктура, в момента не се полага асфалтова на стилка заради ниските температури, а най-вероятно графикът ще бъде спазен и ремонта ще приключи в срок. Благодаря ти, Деси. За сега, разбира се, тази отсечка остава затворена. Затова има и обходни маршрути. В началото имаше и леко объркване и хората не знаеха точно откъде трябва да се минават, но доколкото знаем, вече организацията е доста по-добра. Така че всички сме в очакване именно на този ремонт, който трябва да приключи. А сега да погледнем отново към нашата анкета. Днес ви питаме на страница ни в деня започва БНТ.
Записахте ли се за ваксина при личния си лекар? Да видим и гласуването до момента. Повечето от вас не са се записали. 36 вече са го направили. Да прочетем малко и от коментарите ви, които в общи линии вървят в същия порядък. Лозенка Гочева още не е, Марин Демянов, да, на 63 години е очевидно човека и се е записал. Галина Димитрова е очевидно болна, диабет, сърдечно заболяване, Хашимото. Имам ли избор за ваксина? Благодаря, ще зададем този въпрос и малко по-късно към доктор Брънзалов. Росен Петков се е записал. Ивайло Георгиев, има ли избор личния лекар, каква ваксина ще поставя? Наистина, това е един от най-често задаваните въпроси, защото не веднъж беше казано, че именно личните лекари ще препоръчват и подходящите ваксини на своите пациенти, което е напълно нормално, те си ги познават и най-добре. Въпросът е обаче дали в момента има такъв избор. Знаете за забавянето на доставките на някои от партидите, така че ще попитаме и това. Ангел Нейчев, каква ваксина да избера, защото пия антикоагулант синдром, да. Очевидно хората се интересуват и по-скоро в това в каква посока, дали и кога и с каква ваксина могат да се вакцинират. Драго Станев Иванов, не защото се разписва документ, че не носи отговорност за страничните ефекти. Всъщност тук държим да отбележим, че всъщност документа, който се подписа, е за информирано съгласие. Не веднъж адвокатите по медицинско право са казвали, че това не освобождава от отговорност производителя за евентуални странични ефекти, когато те, разбира се, са и сериозни. По-скоро хората са осведомени за всичко, което може да се случи непосредствено след поставянето на ваксината. Но няма нищо общо с носенето на отговорност. Поне това казват експертите. И още въпрос. Аз питам, този вирус не позна до сега. Как за няколко месеца измислиха ваксина? От години има рак за не, и за него ваксина няма. Да, и в тази посока вървят разсъжденията. Велина Алексиева. Не и няма и да се запиша. Пише тя, докато не мина 2 години и не се внесат и руските ваксини. Едва ли ще мина 2 години до внасянето на руските ваксини. Неведнъж експерти са казвали, че в момента се очакват както руските, така и китайските. А в следващите месеци най-вероятно и още ваксини ще бъдат произведени от различни места и ще чакат своето одобрение, разбира се. И ще завършим с още един въпрос на Ивайло Кошарски, а тези без личен лекар какво да правят? Става въпрос при спряни здравно-осигурителни права. Доста въпроси натрупахме. Сега ще ги обсъдим в следващите минути, защото наистина отговорите са важни, особено когато става дума за това, че тепърва ще започне така наречената масова имунизация. Тук вече е доктор Николай Брънзалов, член на Националния вакцинационен щаб на Български лекарски съюз. Здравейте! Добро утро! Здравейте, добро утро! Благодаря за поканата. Да започнем с зрителските въпроси, защото те не са никак малко. И с това, например, което сега попита и наш зрител, какво се случва с хората с спрени здравно-осигурителни права? Те ще могат ли да се вакцинират при кого? Да, те ще могат да се вакцинират, разбира се. Този процес ще обхване и тях. Те просто трябва да се обърнат към РЗИ, когато дойде съответната фаза за тях и ще им бъде поставена ваксина. Тоест, личните лекари не се ангажират с това и вие не желаете и няма как да се включите да вакцинирате здравно неосигурени. Не желаем, не бих казал. Ние по принцип с здравно осигурените лица процедираме, защото такъв е реда. Ние имаме договори с Национална здравно осигурителна каса и за да отчетем съответната ваксина, че е направена, трябва да минат през нашите кабинети, съответно трябва да има такъв регистър. Всички неосигурени лица в България, които желаят този процес да премине по-спокойно и да можем да охванем повече пациенти, като им отговориме правилно на въпросите, които ни задават относно ваксинация. Доктор Брънзалов, ще ви помоля да останете и след новините в 8. Сега Румен Йочев накратко ще ни каже важното, за да продължим и след това с още въпроси, които имат нашите зрители към вас.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме разговора, който започнахме в студиото с доктор Николай Брънзов. Здравейте отново за онези наши зрители, които сега се присъединяват към нашата компания. Вече обсъдихме основните въпросителни, които са важни, на които вие чакате отговор. Та ще продължим оттам този разговор. Продължават срещите в Министерството на здравеопазването. Всъщност, какво искате да и трябва спешен порядък от Министерството да спуснат и като алгоритъм, било като някакви правила от тук нататък? Вижте, кратката характеристика на всяка една от ваксините е публично достъпна, но тя е в 23 страници. От нея моите колеги основно са запознати, но на някои отговори на някои въпроси в кратката характеристика няма отговори. За да бъдат по-спокойни моите колеги, просто трябва да им бъде отговорено от съответните научни среди как да процедират при видове заболявания, които пациентите задават въпрос на личния лекар. Личният лекар носи отговорността за поставянето на ваксината. И всяко нещо, което се случи след това, той ще бъде отговорен. За да бъде отговорен, той трябва първо да бъде спокоен, да е обяснил на пациента, защото пациентът трябва да подпише информирано съгласие, че той е информиран не от някой друг, а от личния си лекар, когато става въпрос за този тип вакцина, защото до момента моите колеги все още не вакцинират, но ще дойде това. Кога ще вакцинират личните лекари? Само да отворим тази скоба, защото тя е важна. В следващия месец началото би следвало да започне... Март. Да. Началото на март. Да, такъв е плана и това, което цифрите говорят, ще има доставки на съответните количества ваксини, за да се премине към това. Да, фактически това е най-важният етап от целия процес, защото до момента бяха вакцинирани само целеви групи, които не са толкова големи като брой. Виждате, 77 000 сметнете спрямо населението, за да имаме един хубав обхват и съответно много хубава защита по-нататък в борбата с епидемията, процентът трябва да бъде много по-голям. Той ще бъде постигнат по този начин, за който говорим до сега. Когато повече екипи, това число не само общо практикуващи лекари, продължат с процеса на вакциниране на населението. Да, тези списъци, които станаха известни, че се правят от личните лекари, сега данните и за вашата практика, може би, да ни кажете, има ли желаещи да се вакцинират? Моята практика определено има желаещи. Това е един от въпросите ние, които задавахме в нашето писмо към Министерството. За него специално вече има яснота. Ясно е, че този процес ще бъде както до сега. Общо практикуващи лекари заявяват една бройка пациенти, които са заявили при тях, че желаят да бъдат вакцинирани. Какви количества ваксина ще бъде осигурена по нашите кабинети, също е важно. Това, след като ваксината е налична в кабинетите, може да се пристъпи към този процес. Всяка практика сама ще се решава въз основа на броя пациенти, които желаят да бъдат вакцинирани и спецификата й, как ще протече този процес. Да, това е важно уточнение, защото знаем, за да не са похабени дозите, както се казва, трябва да бъде и добра организацията, нали така? Този въпрос вълнува особено много моите колеги. Във всички случаи ще има рискове. Затова използвам случая чрез вашата медия да призова и пациентите за точност и акуратност, защото 100% ще бъдат давани часове, за да може да няма струпвания пред нашите кабинети. Още повече знаете как изглеждат ДКЦ-та. Те са кабинет до кабинет. И когато на 2-3 кабинета се чакат по 5-6 човека, нещата ни придобиват добър вид. Много ще зависи от самите пациенти. Аз съм радостен, че пациентски организации заявяват желание да помагат чисто логистично, да откриват телефонни линии, където да дават съвети. Нали, не е естествено за точно конкретен вид ваксина, а за вакциниране по принцип, което ще допринесе за още по-леко преминаване на периода на това, вакциниране. Това, което е важно и което постоянно също се говори, е въпросът за избора на ваксина. В началото, че всеки човек може да се избира, след това разбира се, че ще има препоръка от лекаря си. Вие имате ли избор в момента коя ваксина да препоръчате или която имате, ли ставаше вакцинирате?
Към момента доставките в България има и трите вида ваксини, но като логистика най-удобна е една, тази на Кембриджския университет. Най-вероятно тя ще бъде с основен процент в нашите кабинети. Най-удобна, но най-добра ли за всички? Защо да не е добра? Питам. Не, ваксината вече е доказано, че може да се поставя на всички лица над 18 годишна възраст. Това в началото, което беше се изчисти с едно допълнително проучване, в което бяха включени доста добра представителна извадка на пациенти над 65 години, защото 55 години някой го измисли по линията, където пациентите, на които е приложена трета фаза на проучването, са около 25-30. И там в това проучване ще бъде доказано, и то мисля, че даже е публикувано някъде, че ваксината си действа точно определено. Да, сроковете, които са между първата и втората игла, е доста по-дълги, знаете, от 4 до 12 седмици, което допълнително ще затрудни поставянето на реимунизацията, защото нека да сметнем. Ако започнем да слагаме ваксините началото на март, след около 70 дена е юли. И този контингент, на който ще бъде поставен голяма част, много трудно ще бъде издирен, за да им се постави втората игла на време. Това е допълнително предизвикателство. Ние ще направим всичко възможно да се осъществи абсолютно благоприятно, но това ще зависи до голяма степен и от пациентите, за да бъдат да се яват на време за поставяне на втората. Да, като казахте, юни-юли, това си от пускарския сезон, така че е, знаете важно какво се случва, да, в летния период, да не се издирваме по България, къде да, но не се издирвате, да. Важен въпрос, още от нашите зрители. Може ли личен лекар да откаже да вакцинира свои пациенти? Личен лекар не може да откаже да вакцинира пациент. Това е част от неговите задължения и той нарушава поне две разпоредби. Аз такива не познавам. Въпросът ви би звучало по същия начин. Може ли личен лекар да откаже да мери кръвно на пациента? Това е в пакета дейности, които на нашите практики. Ние сме изпълнители на медицинска помощ. Не може да се отказва на пациента медицинска помощ. Няма логично оправдание. Не може да каже, такава ми е практиката, не мога да го организирам. Не е нормативно уредено това нещо. Само че за да няма такива неща, пак ще се върна. Нека да се изчистят, да е ясно от академичните среди, да бъде написано и разпоредено, да им дадем спокойствие на моите колеги. Кога трябва доста това да се случи, доктор Бранзалов? Доста работа ни чака, много голямо предизвикателство е. Периода ще бъде дълъг, цифрите ще се променят, защото знаете колко много хора се колебаят в момента. За лекаря, за да може да обясни и да съгласи пациента да си постави ваксината, това се постига след предоставянето и на лекаря, а чрез него и на пациента, колкото си може по-голямо време информация. Не се ли се късня с тази информация? Вече говорим, че трябва да започне вакцинирането. Някои страни са много по-напред вече от нас, а ние все още нямаме яснота самите лекари. Това защо не е ли закъсняло? Някои страни са по-напред от нас по понятни причини. Дали са имали повече доставки, коя вакцина са предпочели, знаете, сроковете, тези, които в момента в България са най-много употребени ваксини, говоря, нали, на Pfizer, BioNTech и така нататък, и на Moderna, те изискват кратки срокове. Следователно, само половината от полученото количество дози може да бъде поставено, за да бъдем сигурни, че след 21 дена или след 28 дена ние ще имаме наличност. Много страни пострадаха, защото форсираха този процес. Да, знаем това. Моля ви за много кратък отговор. На времето този проблем ще отпадне, убеден съм. Ще започне ли масовата имунизация, това, което говорите в началото на март и в малките населени места, защото някои лични лекари отговарят за няколко села, има доста пациенти, как там ще се организират? Ще започне обещания помощ с логистика и доставки по места на колегите на ваксини, с които и те да могат да започнат. Благодаря ви много за този разговор, тъй като до сега и с вас говорихме за това как се организира работата в едно ДКЦ, например. Нека да видим един пример от Пловдив. В едно ДКЦ в Пловдив е Златин Бояджиев. Там е заедно с лекар. Добро утро.
Лазарова, която работи във второ ДКЦ в града, и да я попитаме директно, да кажете какво очаквате при тази масова вакцинация, какво се случи, какво искате от властите да ви подпомогнат дейността. Добро утро. Очаквам вакцинацията да протече по нормален начин, въпреки че има доста трудности и въпроси около това как технически ще се случи. Вече разбрахме, че ние ще бъдем главните действащи лица. Ще поемем отговорността да вакцинираме желаещите пациенти, най-вече рисковите групи и всички останали, които желаят извън тези рискови групи. Въпросът е, че има доста неизвестни и ние чакаме инструкции за това каква ще бъде логистиката на нещата от РЗИ. Как ще бъдат доставени ваксините, с кои ваксини ще бъдем зареждани, тъй като това са част от въпросите на нашите пациенти, които в момента се записват като желаещи. Колко желаещи имате при вас? В момента са около 100 и няколко човека, но непрекъснато списъка нараства, тъй като вече се включват и по-млади хора. Има ли желание от пациентите към определени ваксини или не им е ясно на тях? Напротив, пациентите са доста информирани, може би благодарение на медиите, благодарение на интернет информацията, която съществува. Определено AstraZeneca не е предпочитана. Предпочитат се РНК ваксините на Moderna и Pfizer BioNTech. Да кажете, какво трябва да направите, за да може да вакцинирате днес примерно 50 души? Какво трябва да се случи? Ами технически нещата за нас са ясни, тъй като ние сме свикнали с подобен тип вакцинации. Особено добре организирани бяхме за противогрипната вакцина на възрастните пациенти. Но тук ще имаме доста повече трудности във връзка с това, че трябва да оставаме извън работно време, за да вакцинираме желаещите пациенти, тъй като тук времето на целият процес на вакцинация е много по-голямо. Пациентът трябва да бъде щателно прегледан, така както правим и при останалите ваксини, но тук възникват много въпроси от страна на пациентите относно реактивността на организма към ваксината и евентуалните странични действия, които могат да се очакват в бъдеще. Пациентът трябва да подпише едно информирано съгласие. На него му трябва време да направи това, да се запознае с информираното съгласие, за да носим споделена отговорност. Тоест отговорността е и на пациента за това, че е съгласен да се вакцинира и е запознат с полза, риск от вакцинацията. И отговорността на нас като технически лица, които първо сме консултирали пациента, преценили сме дали той е подходящ за тази ваксина и след това сме извършили всичко останало. Разбрахте какви са трудностите пред вакцинационната кампания. Ние ще попитаме после доктор Лазарова дали ще може да вакцинира 50 души за един ден. Това е от Пловдив за сега. Благодаря ти, Златин. Всъщност, ние ще продължим този разговор, защото той е важен и как пациентските организации могат да се включат и с какво. Тук вече е Станимир Хасърджиев от Националната пациентска организация. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Сега нещо, което и нашите зрители попитаха в днешната ни анкета и с това завърши Златин своето включване, именно тази декларация за информирано съгласие. За мнозина тя е проблем. Решава, че по този начин освобождават от отговорност, ако евентуално нещо им се случи по-нататък, производителите на ваксините. Има ли такива притеснения към вас като организация? Категорично не би трябвало да има такива притеснения, тъй като подписването на информираното съгласие означава единствено и само, че пациентът е информиран.
Оттам нататък, разбира се, ако настъпят някакви осложнения извън нормалните, които се очакват в тези ситуации, описани са, то тогава има съответните права пациента да първо да подаде подобен сигнал, да предизвика евентуално така по-обстойно оглеждане на случая и всички останали стъпки, които може да направи. За мен е по-притеснително това, че информираното съгласие в България много често бива просто проформа подписан лист хартия, в който пациентът декларира, че е информиран и че е запознат с всичко и оттам нататък отговорността се стоварва изцяло върху пациента. И често сме били свидетели на такива неща. Ако нещо настъпи осложнение, ако по някакъв начин нещата не протекат така както трябва, обикновено вината се хвърля върху пациента, че не се е грижил за себе си след операция, например, или че не си е пил хапчета така както трябва. Най-малко тогава трябва да прочетем много добро това, което подписваме. Разбира се. Така че и това прочитане също не е достатъчно, тъй като информираното съгласие означава наистина човек да може да зададе всички въпроси, които го вълнуват и да му бъде отговорено до толкова, доколкото това е възможно, на език, който той разбира. Това е другия много по-сериозен проблем. Че дори да има някакви така подробно описани информирани съгласия, често те остават неразбираеми за нормалния човек. Нещо, което в света много сериозни усилия се полагат, за това хората наистина на техния възможен език да им бъде обяснено по начин, по който те разбират. Но сега пък ние разбираме, че много от личните лекари също имат неясноти, няма достатъчно информация, все още очакват важни отговори. И тогава как пациентът да се ориентира в тази ситуация? Тъй самия личен лекар казва, аз дори не знам. Ами, информацията непрестанно излиза за ваксините. Слава Богу, за сега няма нищо, абсолютно нищо притеснително. Напротив, препотвърждават се очакваните резултати от предходни сходни ваксини или въобще от ваксините през последните години. Общо взето по един и същи начин и се произвеждат и се отразяват върху организма, т.е. доста безопасни. Но има известни опасения, чуги вече за това, че при хора с хронични заболявания наистина ситуацията може да е малко по-различна. По-различна до толкова, доколкото пациента би имал повече притеснения. Самия лекар трябва да отчита какво е здравословното състояние на този пациент. Но при тези ваксини няма нищо по-особено от това, което трябва да се спазва и прилага и при предходните. Надявам се, масово лекарите добре познават какви са принципите, правилата при всяко едно от заболяванията, за които и те полагат грижи, защото това са техни пациенти, а в случай, че имат определени пропуски, се надявам бързо да бъдат наваксани. Но е така, че интерес от страна на хората е далеч по-голям в момента, с по-изострено внимание, особено при хронично болните и с право хората искат да знаят. Като си говорим за организацията, едната страна на нещата е как самите лични лекари ще организират това в практиката си. Но другата страна на нещата е, започна се с правенето на списъците и се оказа, че тепърво ще се прави електронна система, в която хората ще могат да заявяват искат ли, каква ваксина искат и къде да се ваксинират. Не вървим ли малко след събитията? Ами доста и така, това, което се случва с електронната система, абсолютно следва принципите и правилата, по които се движеше цялата пандемия в България. Отново се виждат всички тежки пропуски на системата ни и отново за пореден път ни убеждават, че единственият път напред е електронизация и че електронни системи трябва да съществуват за всичко тук, сега, веднага и само по електронен път, ако можехме да правим куп неща, нямаше да има този хаос в нашата система, който често се случва. Да се надяваме, че и сегашната електронна система постфактум, макар и закъснява, ще се случи и хората ще могат наистина да се запишат за ваксини. До тогава, доколкото разбирам, лекарите правят такива списъци всеки за собствените си пациенти. Хубаво е в крайна сметка да има ред, не само за да има ред пред кабинета на лекаря, но и за да се пази времето на пациента. Това е основно правило и право на всеки български гражданин и всеки пациент по света, като му се каже в толкова часа ти е ваксината, общо взето в толкова да бъде наистина направена ваксината, да се уважи времето и на пациента, за да може той да си върши своите дейности, а не да чака цял ден пред кабинета, за да разбере, че
не му остава време за него. Да, но ние преди малко чухме дори, че за втората доза също трябва да си естествено в на разположение. Това ще се случи някъде около летните месеци. Но все още не се знае кога. Колко трябва да бъде този интервал? Как хората могат да си планират юни месец на дадената дата да са тук? Хубавото е, че интервалът е от до. Тоест, той не е посочен точно на коя дата трябва да се постави втората доза. Повечето държави избраха много по-различен подход, отколкото в България. Поставят се първи дози на възможно по-голям брой хора, а втората доза се отлага максимално във времето за времената, когато няма да има такъв дефицит на ваксини. Кой подход беше по-правилният тогава? Аз лично смятам, че подходът към масовото вакциниране на възможно по-голям брой хора, при това не на здравите, а на тези, които имат хронични заболявания, защото те са по-сериозните, по-застрашените и по-високо рисковите от смърт и тежки осложнения на инфекцията, при тях трябва да бъде наблягано и продължават нормалните държави това да правят. Да се надяваме, че ние на четвъртата фаза ще започнем да правим нормалните неща, които би следвало да почнем от първата и че това ще се случва без да има някакво напрежение и бързо хората, особено с тежки заболявания, които са в висок риск, ще получат необходимата ваксина. Между тези мнения за и против тази ваксина или онази ваксина, има ред, няма ред. Кои са нещата, които вас като пациентска организация ви притесняват или пък смятате, че в неотложен порядък трябва да се решат? За това призовават и лекарите. Ето виждате, инструкции очакват спуснати, очакват академичната общност нещо да напише. Този, онзи, трети, пети. Този ред не е установен добре в България. Всяка година се сменя, кога се спазва, кога не се спазва. И сега по време на COVID всички се убедиха, че за това ред е необходим. А липсва реда и при записването на пациентите, липсва и реда при организацията на целият този процес, при уведомяването на хората, защото пак в нормалните държави ще има електронни системи да ги уведомят. Пак в тези държави голяма част от тия хора, които няма нужда в момента по време на вакцинацията да ходят при лекаря си за един подпис, за да си получат лекарството, което в България ще се случи, защото всички трябва лично да отидем и да си получим заветния подпис, за да си вземем рецептата. Щяха да са така организирани нещата, че да няма затруднения нито за лекари, нито за пациенти, нито за системата. Като говорите за този ред, къде в реда са здравно неосигурените? Проблем, който по принцип е голям за системата, но пък сега те също трябва да бъдат по някакъв начин вкарани. Още едно доказателство за всички, за цялото ни общество, за това, че здравеопазването трябва да е достъпно за всички. Защото независимо дали си здравно осигурен или не си здравно осигурен, когато стане една епидемия, тя не подбира хората по здравноосигурителен статус. Тя се разпространява навсякъде и за съжаление, дори колкото и да си здравно осигурен, ако системата не се е погрижила за здравно неосигурените, нещата няма да са добри за никой. Така че в цял свят изчислено е добре всички да получават здравеопазване, включително здравно неосигурените, но с цялата сила и строгост на закона да бъдат преследвани тези, които не си плащат или укриват здравни осигуровки. Това е единствения вариант, за да излизаме от такива ситуации. Сега ваксините са безплатни. Ще дойде ли време и то скоро ли ще, когато обаче ще трябва да се плащат според вас? Не мисля, че скоро ще дойде такова време. В световен мащаб се знае, че всички производствени мощности ще са напълно заети и пак няма да успеят да покрият всички нужди. В света ние се движим много назад, около 1%. В крайна сметка са вакцинираните в България, при средно за Европа 4, при 65 в Израел и 15-20 в Съединените щати вече, тъй нагоре. Много нисък процент е тук в България. Аз не вярвам скоро да имаме такива количества ваксина, че да се къпем в тях и се надявам хората да са умни и добре да са премислили нещата, да са прочели всичко внимателно, а не да се поддават на всякакви заблуждения колко била вредна ваксината. Няма по-вредно нещо от смъртта и от тежките осложнения, които коронавируса в момента предизвиква, така че да не се притесняват да се предпазят от този вирус. Това е най-добрият вариант за тях. Да, но нещото, което постоянно се говори, как всичко това е доброволен процес. Само, че когато се казва, че един ден ще трябва да имаш имунизационен
календар или книжка, няма значение как са ни паспорт, за да пътуваш, за да работиш определени неща, тогава доброволното май не е съвсем така. Не вярвам, че това ще се случи, поне не и без да се отчетат всички случаи, при които, например, пациент поради медицински показания няма да може да си постави ваксина. Трябва ли да лишим тези хора от възможността да пътуват или да работят в чужбина? Това са страхове, които няма да се оправдаят, убеден съм, но също така, за да се случат нещата както трябва, трябва всички тези, ние, здравите, тези, които можем да си позволим да се вакцинираме и да предпазим от тези по-слабите от нас, трябва да го направим. Това е въпрос на лична отговорност и на обществена отговорност на всеки един от нас. И като говорим за отговорности, къде са здравните и къде са политическите такива, що се отнася изобщо до мерките, които в момента се разхлабват, а виждаме в Европа и не само се затягат? Факт е, че хората като че ли се измориха да спазват мерки, но тази умора в никакъв случай не е причина да се успокояваме и хората да тръгват по улиците. Аз в петък си позволих за първи път от месеци да изляза от вкъщи и бях изключително изненадан от задръстванията в София, от майките с колички, хора, които се разхождат навсякъде, опашките, предмолове. Изключително несериозно подхождаме, за съжаление, отново. И няма да се очудя, ако в един момент нещата в България отново тръгнат в лоша посока. Но това е личната отговорност. Аз ви питам за решенията, които се взимат. Върнаха се учениците, някои казаха рано. Ще се посегне отново на образование. От 1 март се отварят ресторантите. Някои казаха, ама всичко ли сега трябва да се отвори? Тези крайности. Това са, смятам, наистина крайности, дано да не са свързани с хода на политическия процес, а просто така да са преценили на база на експерти и на база на доказателства, които идват и от други държави. Факт е, че в много държави мерките са доста по-либерални, но пък и там хората са доста дисциплинирани. Тук виждаме, че дори в най-затегнатите мерки имаше нощни заведения, които си позволяваха незаконни сбирки да правят и така на и така нататък. Така че има неща, които трябва и ние лично да направим, но има и неща, които държавата можеше да направи далеч по-добре. И като организация. Най-малкото да се добре да се разяснява на хората какво и защо се прави. Да им се предложат алтернативи, когато им се отнема нещо. Например, когато човек е останал без работа или пък когато се налага да работи от къщи, да се предлагат различни видове алтернативи, услуги, домашни. Ето пак ще заговоря за хронично болните. Защо не бяха организирани така и домашните посещения, прегледите дистанционните все още са под въпрос. Нещо повече, има населени места без медицинска помощ, доктор Хасавджиев. За това сега ще говорим в следващите минути. Благодаря ви много за този разговор. Отиваме към един проблем на морето. Ахтопол в община Царево от месец е без никаква медицинска помощ. Най-близките места, откъдето хората могат да получат такава, са Царево, което е на 15 км, и Бургас. Повече за този проблем и има ли решение за него, ще научим сега от Давид Сокнаров. Добро утро! Добро утро от Ахтопо. Тук в крайморското градче болница няма. Най-бързо спешна помощ може да дойде от Царево или пък от Приморско, където обаче има само по един дежурен екип. През лятото тук има много туристи и тази спешна помощ се оказва крайно недостатъчна. Проблемът обаче се е задълбочил още повече, когато преди 20 дни се пенсионира и единственият личен лекар тук. Откъде сега хората получават медицинска помощ? Ще попитам Елена Стоянова, която е жител на Ахтопол. Добро утро! Откъде получавате медицинска помощ в тази ситуация? Най-близкото лечебно заведение е в град Царево, където съответно, ако имаме нужда, отиваме до там, но ако отидем там, ние трябва да сме се записали и да имаме личен лекар. Тепърва много хора, които живеят в Ахтопол и околните населени места, ще се сблъскат с тази трудност, защото няма да могат да получат своевременни направления, ако имат заболявания, които трябва да лекуват. Хронично болните пък не могат да си получат на време лекарствата, защото личният лекар трябва да ги изпише тези лекарства. И много е важно тук в Ахтопол да може да дойде общо практикуващ лекар. Освен това, за да се стигне до Царево, например, трябва и транспорт.
Тук има и възрастни хора, които може би нямат такъв. Именно. И това също е проблем. Разстоянието Ахтопол Царево е около 14 км. И ако на някого му се наложи нещо спешно през деня или нощта, което също се случва, дали на малки деца или на възрастни хора, няма кой съответно много бързо да вземе мерки. Друго е да имаш личен лекар на място, друго е да пътува през село, така да се каже. Сега ще попитам и Никол Русева, която е от кметството в Ахтопол. Добро утро. Търси се решение за справяне с този проблем. Каква е процедурата? Значи, пусната е процедура, задвижена е процедура за прекратяване на правата на лекаря, но това отнема някакво технологично време, което е до края на месеца реално, след което веднага ще се задвижи процедура по обявяване на свободно работно място за общо практикуващ лекар. Но до тогава просто чакаме да приключи едната процедура. Факт е, че е проблем, тъй като общо практикуващия лекар ще обслужва не само Ахтопол, но и територията на Варвара, на Синеморец и на Резово. Тоест тези населени места, които казахте, освен Ахтопол, те също са без лекарска помощ в момента. Да, точно така, да. Добре, благодаря ви. Сега ще попитам и Павлин Гандиев, който е временно изпълняващ длъжността кмет на Ахтопол. Господин Гандиев, наближава време за масовата вакцинация. Тъй като тук няма личен лекар, как хората могат да се възползват? Ами, според имунизационния календар, значи учителите, ние на първа линия доктори нямаме. Единствен доктор беше доктор Марков, обаче той вече е, нали, пенсионер. Другите са учителите. Учителите те са се вакцинирали, след което чакаме вече да дойдат по-големия брой вакцини за останалите граждани. Друг е въпросът, че една част от хората са си избрали вече личен лекар в Царево и там ще могат да се вакцинират и най-вероятно вече кога дойдат повечето вакцини, ще имаме най-вероятно вече лекар на место в Ахтопол, който ще обслужва гражданите. Няколко предимства ще предложите на личния лекар, който се отзове да дойде да работи тук в Ахтопол? Еми, след 32 годишния стаж на доктор Марков, който беше в Ахтопол, с голямото уважение към него, че ни обслужал толкова години, значи Ахтопол кметството изпадна в такъв проблем. Но ние търсиме фактически, след като мине процедурата, търсиме кандидати, които да са 5 дни поне в седмицата да са в Ахтопол. Защото хубаво е за всички тези населени места да имаме на место лекар и в тази връзка ние предлагаме и оборудван кабинет, и евентуално жилище ведомствено, което са под наем, ще бъдат с минимален наем. Добре, благодаря ви. Накрая ще попитам отново госпожа Стоянова. Вие казахте преди малко, че искате да се вакцинирате, но в момента няма как. Наистина няма как, защото личният лекар трябва да ми предпише дали мога или не мога. Аз съм с онкозаболяване и съответно съм от рисковата група, която ние самите болни не знаем дали можем да се вакцинираме. И личният лекар трябва да ми назначи изследвания, и който липсва. Такъв липсва тук, така че трябва да отида в Царево, най-близкото място. Чухте какви са притесненията на хората, освен че липсва към момента медицинска помощ и около това как ще бъде извършена наближаващата масова вакцинация. Иначе от кметството в Ахтопол търсят варианти да назначат в най-скоро време и нов общо практикуващ лекар тук в Ахтопол.
Благодаря ти, Давид. Много важен казус, що се отнася изобщо до овладяване на кризата с COVID-19, който ще продължим да следим. Само, че кризата има и друга гледна точка, а именно психологическата такава. Българският Червен кръст отново стартира онлайн чат за психологическа помощ. Чрез него, освен хората да потърсят подкрепа, ще могат да получат и психологическа консултация. Как точно ще работи чата, ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Това е втория такъв чат, който се създава от както има COVID-вирус. Както знаете, предишната стартира през март месец миналата година по време на извънредното положение, но сега как ще работи самия чат, ще разберем сега от Деница Барамова, началник на проекта. Добро утро! Добро утро! Националният чат стартира още в началото на обявяване на пандемичната обстановка. Тази обстановка всъщност ни... Само да кажем, че в момента зрителите, които виждат на екрана, е самия чат как работи. Всъщност, когато започна тази ситуация за всички нас, изненадваща, разбира се, никой не беше подготвен за такъв обхват, тогава ние създадохме националния чат, онлайн чат в ситуация, в която нямахме други ресурси. Тоест нямахме възможност да покрием цяла България с такъв тип подпомагане. Тогава ние решихме да направим да открием тази иновативна услуга към цялото население. Този национален чат до момента е достигнал до над 730 души, като той имаше определен период на затишие. Тоест ние закрихме този чат след юни месец, когато очаквахме, че реално пандемичната обстановка е в своя долен пик. Открихме го отново през ноември месец, от когато имаме близо 200 души, които са потърсили помощ. Казвайки това, апелирам всеки, който се чувства в ситуация на тревожност, който има притеснения за себе си или за семейството си, който има притеснения, които не би искал да сподели с никой друг, а с хора извън общия си, първия си кръг, то да потърси нас, да потърси Български Червен кръст на чата, който се намира на сайта redcross.bg в долния десен ъгъл, в зеленото балонче, където пише помощ. Какво работно време ще могат психолози ли седат всъщност зад този чат? Зад този чат стоят колеги професионалисти по психосоциална подкрепа, които Български Червен кръст обучава. Също така колеги, които могат да предоставят коректна и правилна информация за както за настоящите мерки, така и за настоящата пандемична обстановка. Това, което е допълнение към този национален чат и вече с малко повече опит, ние откриваме национален телефон 0800-1-14-66, който официално ще бъде открит следващата седмица. Колегите от Пловдивската ни организация са тези, които ще го обезпечават. Но този телефон може да бъде достъпен от всеки един, където и да се намира на територията на България. Телефонът ще бъде абсолютно безплатен. С какво работно време е чатът? Да, чатът е... Колегите са онлайн от 12 до 2 всеки работен ден, но всеки, който има нужда, може да остави запитване, своите притеснения, да ги остави офлайн. Когато колегите са на онлайн, те ще отговорят на тези въпроси. Също така, в допълнение, през този чат, всеки, който има нужда от психологически консултации. Тази ситуация отвори отново, за щастие или такава по нещастни обстоятелства, темата за психичното здраве. Което е много важно. Да, особено в момента ние виждаме, че това е основата на начина, по който ние можем да стъпим напред. Български Червен кръст за първи път отваря тази услуга безплатно. Тоест Български Червен кръст ще предоставя безплатни професионални психологически консултации на всеки, който има нужда. Тези консултации ще са налични до края на месец март и също така колегите, които са на чата и на телефона, който споменахме, те могат да бъдат пренасочвани през тези две услуги към професионалните психолози, с които ние работим. Благодаря ви.
Както разбрахте, всеки, който има нужда от такава помощ, може да намери на сайта на Български Червен кръст. Това от колеги към вас. И сега към една транспортна тема. Варна може да се здобие с градска електрическа железница. Очаква се тя да облегчи трафика в града и да намали вредните емисии. Сега с повече подробности репортера ни Даян Михайлов. Добро утро! Добро утро! Идеята е градската железница да свързва летището с курортите край Варна. Градската железница ще преминава и през Варна и ще свързва части от града с бъдещата промишлена зона на Аксаково. Но сега повече подробности ще ни даде заместник кмета господин Христо Иванов, заместник кмета на Варна. Господин Иванов, защо ще се изгражда метро? Има ли нужда Варна наистина от метро? През миналата година беше формулирана задачата да бъде направено предпроектно проучване за екологичен бърз транспорт на територията на община Варна, който е съобразен с общия устройствен план, който беше приет през 2012 година. През годините обаче се създадаха и други предпоставки, които трябва да бъдат съобразени в предпроектното проучване, а именно това, че правителството изгражда автомагистрала Хемус. Проектното проучване на автомагистрала Черно море с връзка с автомагистрала Хемус в зоната на община Аксаково, удълбочаването на Варненското езеро и изграждане на нови пристанища и повишаване ефективността на морския транспорт. Всичко това обуславя един бъдещ инвестиционен интерес, тъй като се създават тези икономически условия. На базата на тези предпоставки и на базата на това, че общо устройствен план на община Аксаково вече приключва неговата разработка и предстои одобряването, там е дислоцирана икономическа зона, която е с територия над 10 000 декара и с очаквани работни места над 30 000. Всички тези обстоятелства бяха обобщени и станаха като основа на предпроектното проучване, което се прави от така водещи специалисти в областта на градския транспорт в България. На какъв етап е проектът? Етапа, който е в момента, предадена е част от разработката, направен е анализ на натовареността на пътникопотока, направен е анализ на движението по автомагистрала Хемус и входовете на града и движението в самия град, съответно и анализ на пътникопотока по градския транспорт. Разделен е самия проект на няколко етапа, като първият етап е обхваща от летище Варна до булевард Христо Смирненски. Вторият етап е от летището до икономическата зона на Аксаково. Третият етап е дефиниран като връзка между по Цар Освободител между Христо Смирненски и ЖП Гара. И четвъртият етап, това е връзката с курортния комплекс Златни пясъци. И обследвана е натовареността във всички тези участъци и са дефинирани техническите характеристики на товарния състав, който е необходимо да ги изпълнява. Как ще изглежда това метро? Това ще изглежда, като в една значителна част по трасето е надземно, но там, където има необходимост от преминаване, ще бъде с подземен характер. И целта е всъщност да се въведе един бърз екологичен транспорт, който да стане като основна артерия за придвижване на живущите в града и тяхната връзка между териториите за живеене и зоните, където се работи, и това да стане като една основна артерия в града. Естествено, след приключване на разработката, която ще бъде в средата на март месец, тя ще бъде обявена публично и в края на март месец предстои публично обсъждане на разработката, за да може да се приеме от варненската общественост и най-вече от браншовите камери и организации. Колко ще струва това на бюджета на Варна и нужни ли са ви допълнителни средства от държавата?
Към днешна дата не е определена сумата за инвестицията, тъй като тя е в две направления. Едното е в градския транспорт, а именно лекото метро, другото е изграждане на булевард Цар Освободител. След като се определят техническите параметри, ще бъдат направени задания за проектиране както на лекото метро, така и на булевард Цар Освободител. И вече тогава действително ще имаме една сметна стойност за стойността на инвестицията на всеки един етап от разработката. Да, благодаря ви. Уважаеми зрители, чухте за бъдещото метро. Ние оставаме да го чакаме. Във Варна скоро може би ще има метро. Благодаря ти, Даян. Наистина една добра транспортна схема и екологична такава. Сега за още нещо добро ще говорим в следващите минути. Фондация за доброто основава фонд за деца на лекари, медици и учители, които починаха след боледуване от вируса COVID-19. Намерението е да се изплаща месечна стипендия от 500 лева на всяко дете до пълнолетието му или докато завърши средното си образование. Годишната стипендия за едно дете ще бъде 6000 лева. Но още за това ще разберем сега от Свилена Георгиева от Фондация за доброто. Добро утро! Добро утро, здравейте! Колко деца ще може да бъдат подпомогнати по тази схема? Надяваме се всички. В момента във фонда има 17 деца, които са одобрени за стипендия и всъщност вече получават стипендиите си. Ние знаем за общо 26 деца под 18 години, на починали медици и педагози, като разбира се, нашето проучване продължава. Надяваме се броя да не расте също. Дано, надяваме се наистина. Ще има ли някакъв критерий, по който децата да получават тези стипендии? Как става одобрението и изобщо кандидатстването? Има ли такова? Да, кандидатстването става с едно заявление до нас, като то няма нужда да е от член от семейството. Могат близки и приятели също да го направят. И условията са детето да е на починал медик или учител, заплатата на живия родител да не надхвърля средната за страната и детето да не получава подобен вид стипендия. Ще има ли някакъв, как да кажа, последващ контрол за това, за какво отиват тези средства, когато бъдат отпуснати? Дали детето учи или не? Ние не ги отпускаме по тази причина. Ние ги отпускаме, защото детето е имало родител, който се е заразил по време на работа. Това са такива благородни професии, които, както знаете, те нямаха избор и работеха. И всъщност ние тези стипендии ги отпускаме не с условието детето да учи, макар че това е надеждата ни, а защото е останало без родител и всъщност се надяваме да облекчим по този начин липсата на родителя. Ние ще се опитаме да имаме някакъв контрол относно това дали се изпълняват нашите изисквания за стипендии. Като всяка година ще се опитваме да проверяваме дали тези критерии остават изпълнени. Но дали ще можем да проверяваме всичко това, за което питате, точно за какво се харчат парите, едва ли има такъв механизъм. Не само за нашата стипендия, по принцип. Как се набират средствата и в момента, как това ще се случва в годините напред? С дарения, като имаме няколко канала, по които събираме дарения. В годините напред се надяваме да остане по същия начин. В момента кампанията върви добре и всъщност тези 17 деца, за които ви казах, че те вече са наши стипендианти, ние имаме осигурени пари за техните годишни стипендии. В следващите години се надяваме да съумяваме да съберем парите. Да, аз ви питам за това, защото в крайна сметка това е една дългосрочна кампания. Някои от децата са доста малки. Колко са най-малките всъщност? На каква възраст? Да, ето за това, когато става дума за дарения, как ще се напомня на хората, че е хубаво да помагат, дори тогава, когато COVID-19 вече не е такава част от живота ни, надяваме се един ден. Първо пожелавам го на всички, скоро да не е част от живота ни. Моята лична прогноза е, че тази кампания ще се превърне в по-голямо предизвикателство, когато COVID-19 вече не е такава тема. И всъщност тогава ще предполагам, че ще бъде по-трудно. Но всъщност това е нашата работа. Ние с това се занимаваме. Опитваме се да поддържаме този дух на съпричастност към тези семейства. Изключително много се надяваме на корпоративни дарения –
които в момента са факти. Имаме много големи дарения от различни фирми и се надяваме те да ни препознаят като своя дългосрочна кауза. Надяваме се други компании също да приемат тази кауза и да започнат да ни даряват. Ще видим. Да. До момента колко средства имате вече набрани? Честно казано, не съм проверявала по сметките. Последно, когато проверявах, видях, че имаме за стипендиите на 20 деца. Като имайте предвид, че ние, освен, че имаме сметка на фондацията, имаме отворен DMS. Тоест, хората могат да пращат SMS-и за нашата кауза, DMS Герой. Така че ние имаме годишните стипендии за 20 деца. Продължаваме да работим, защото, както ви казах, последно да погледна, 26 деца знаем, за починали 81 педагози, 120 медици. Това е, което имаме ние като данни. Като не всички от тях, разбира се, имат деца, а не всички от тях имат деца под 18 годишна възраст. Това са тези, за които знаем. Сега използвам момента аз да изкажа съболезнования на близките, колегите и съмишленниците на доктора Дил Кадъм, която почина вчера. Тя почина от COVID. Изключително нелепо, защото вашите зрители може би знаят, вие го съобщихте и в новините си. Това е специалист, много рядък специалист. Тя се занимаваше с клинична генетика и като изключим трагедията за семейството и за близките, и това е много голяма трагедия за обществото. Загубата на такива специалисти е дупка, която ние не можем да запълним. Да, всъщност разтресе мнозина тази новина, защото знаем, че докторката беше и сред радетелите и за детска болница, за център. Детска болница, точно. Така че наистина огромна загуба. Изказваме и нашите съболезнования от ефира на БНТ на нейните близки, но загуба за нейните пациенти и за всички ни наистина. И на финала на нашия разговор, госпожо Георгиева, какво искате да кажете на хората в момент, в който за добро или за зло, различни кампании призовават за помощ и подкрепа? Аз първо искам да кажа на хората благодаря, защото се оказва, че българина има доста добра дарителска култура и ние с всяка следваща кампания го разбираме отново и отново. И искам да кажа благодаря и на компаниите, които все по-често избират да отделят част от спечелените си средства и да ги върнат на обществото. И това е страхотен жест. И добрата новина е, че хората са отворени един към друг и всъщност кампании като нашата се случват и то се случват сравнително бързо и лесно, дори когато говорим за такава мащабна кампания, която има нужда от средства над 100 000 годишно, да кажем, както е в случая в фонда. Щом на територията на страната такова нещо се случва, това означава, че хората разбират, че имаме нужда един от друг. Така че ги призовавам да останат заедно, да продължават да мислят един за друг и освен да даряват, да се пазят, да си носят маските, да пазят околните, за да може да нямаме повече деца в фонда. Благодаря ви за този разговор. Нека да си помагаме и покрай задаването на въпроса къде е държавата, защото държавата също трябва да помага и трябва да подкрепя и подобни деца, т.е. семейства на пострадали и прочие, но все пак и всеки от нас може да направи нещо. Така че ви пожелавам успех и надявам се наистина и тази кампания напред във времето да има своя успех. А сега към Мария и Стефан и 100% будни. Онова, което са ни подготвили в ефира в следващите 2 часа. Здравейте! Добро утро от нас. Добро утро. Ще си говорим за микробиомът, който е ключът към здравето. Разговор с гастроентеролога Виктор Камбуров. Много често обръщаме тук внимание на микробиома и това не е случайно, защото се оказва, че през последните 10-15 години това е най-предизвикателната мишена в медицината, защото също така по последни изследвания се оказва, че всеки един от нас е съставен почти от еднакъв брой човешки клетки и микроорганизми. Въобще предстои един много интересен разговор. Ще навлезем навътре в феноменът QAnon и дълбоката държава и въобще как конспирациите влияят на обществените нагласи. Академията за местни предприемачи за четвърти път пък раздаде своите награди. Кои са победителите, ще представим тук в 100% будни. И как да си намерим работа, ако сме над 50 съвети от експерта по подбор на кадри Николай Николов. Винаги верен на себе си, винаги вярна на себе си. Продължаваме веднага след новините в 9.
Благодаря ви. Останете с БНТ. А сега Румен Йовчев ще ви каже и важното до този час. Аз ви очаквам отново утре, точно в 6.